Добро утро! 5.55 денят започва. Аз съм Христина Христова и с Симеон Иванов ще споделим раната утрин с вас. Първи сме с новините и коментарите по тях. Тук са и Павлета Терезийска, Ангел Бончев и Десислава Францова. Ето част от акцентите ни. Продължаваме. Промяната върнаха празната папка на президента, не изпълниха втория мандат. А какъв ход ще предприемат в третия? Какво означава без договорки с ГЕРБ, но със съгласие по политики? Питаме Радостин Василев. След като обществените поръчки не успяха и все още нямаме медицински хеликоптери у нас, ще ги имаме, но през пряко договаряне. Вярно ли е това и какво означава на практика, кога ще имаме спешна помощ и по въздух? Коментар на Георги Гвоздейков, шеф на Държавния медицински въздухоплавателен оператор и активиста по темата Виктор Иванов. И за състоянието на българските държавни железници ще говорим днес. Реформа, обновяване, финансиране и европроекти или кога точността и удобствата във влака няма да са новина. Тук ще е инженер Атанас Атанасов, изпълнителен директор инвестиции и инциденти в БДЖ. Какво още ще видим в днешното предаване? Симеон, добро утро. Доброто, Христина. Ще коментираме още очакванията към третия мандат, предварителните условия. Могат ли продължаваме промяната и ГЕРБ да се разберат, за да има правителство, както призоваха от Демократична България или кабинет, дори с третия мандат е кауза пердута, както се казва. Разбира се, възможно ли са други конфигурации. Мнението на ГЕРБ ще чуем от народния представител, професор Костадин Ангелов, бивш министър на здравеопазването. И като казваме здравеопазване, още една тема от сферата, която буди сериозен обществен интерес. Разменените в Шейново бебета. Очаквайте брифинг на болницата в 7.40. Веднага след това коментираме тук в студиото казуса с адвокат Калина Михайлова. След 9 ще говорим за едно от модерните решения на някои екологични проблеми, а и не само екологични. Такива нещо иновативно може да ви се стори революционно, но индустриалният коноп е вече широко употребяван в редица сфери. У нас има известни пречки това да се случи. Ще коментираме темата с Калина Христова Трехета. Това е и нашия въпрос в анкетата ни. Дали одобрявате да бъде легализиран въпросният индустриален коноп за преработване у нас? След по-малко час започвате експерта, ще коментираме ситуацията на пазара на труда и търсенето на работа. Да, така че задавайте вашите въпроси в нашата Facebook страница, всичко, което ви интересува. Най-малко хора, особено с началото на новата година, сменят професионалното поприще. Защо? Ще питаме след малко. Питаме сега и какви са акцентите в новините. Ангел, добро утро. Добро утро, Христина. Добро утро и на нашите зрители. Казусът, който така накара цяла България да настръхне с разменените бебета, за което и Симеон спомена. Новите моменти там са, че поне 4 стандарта по текстовете по неонатология са били пренебрегнати, са били нарушени, ще има и административни наказания. И още в Украйна, в Донецка област, доста тежки са сраженията край Бахмут и Соледар. А другият интересен момент в Бразилия и темата, с която бяха штурмувани сградите на властта, поне 1500 души са задържани. Още подробности очаквайте след малко. Благодаря ти. А какво ще коментираме в спорта, Деси? Добро утро. Акцент ще бъде темата, която разбуни духовете в спортните среди, а именно идеята за забрана на рекламата на хазарт. Как евентуално това може да рефлектира върху спортисти, клубове и федерации след малко. Ще си говорим за Левски и ЦСКА, тъй като двата отбора вече започнаха своята подготовка. Къде са техните лагери, какви са контролите, които са планирани и кои са новите играчи. Естествено ще погледнем и към лидера във Висшата лига Арсенал, тъй като се представя добре и за FA Cup, победи Оксфорд Юнайтед, но следващото препятствие ще бъде далеч по-сериозно Манчестър Сити. Благодаря ти. Около 6.30 са спортните новини. Какво ще бъде времето днес, Павлета? Добро утро. Добро утро. Акцент пък в прогнозата за времето от днес са почти повсеместните на места значителни валежи, които се очакват в страната. Има издадено предупреждение и от първа, и от втора степен, но температурите остават необичайно високи и днес. Кога започва промяна? Вижте след малко. Какъв ход ще предприеме продължаваме промяната за третия мандат? Питаме Радостин Василев. И защо ГЕРБ няма да подкрепи мандат на Демократична България с министри от продължаваме промяната? В студиото професор Костадин Ангелов. Наживо резултатите от извършената проверка в Шейново за разменените бебета и отговорът на ръководството на болницата. За състоянието на българските държавни железници и за зачестилите инциденти. Разговор с изпълнителния директор на холдинга, инженер Атанас Атанасов. Как ще бъде спасена поръчката на медицинските хеликоптери и ще имаме ли въздушни линейки до края на годината?
Доброто отново от нас пожелание за успешен и спокоен ден. Политическата безизходица, за съжаление, продължава, въпреки че станахме свидетели на нова енергия и на нова риторика през почивните дни от страна на Демократична България и от страна на ГЕРБ, но условията отново са на масата. Ще коментираме тях след 8, когато тук ще бъде Радостин Василев от Продължаваме промяната, както и професор Костадин Ангелов от ГЕРБ. И към другите важни теми в предаването ни, след 9 отваряме една интересна иновативна тема, свързана с индустриалния коноп и неговата легализация, легализацията, неговата преработка у нас. Това е въпрос в нашата анкета днес. Знаете как да гласувате, използвайте QR-кода, посетете Facebook страницата на предаването или просто наберете u.bnt.bg. По-късно ще видим и времени резултати. Този път анкетата ни касае последния разговор в предаването, така че имате цяло предаване да гласувате. Да, и веднага почитаем пак. Индустриален коноп. Има такъв законопроект. Обсъжда се, ще се обсъжда в Народното събрание. Точно така. Става въпрос за много нисък процент, 0,2, ако не ме лъже паметта, за наркотично вещество. Изобщо тук не става въпрос за наркотици и тяхното легализиране. Правим това уточнение, защото наистина, ако се огледаме и около нашите съседи, навсякъде индустриалния коноп е легален, произвежда се и прочи. Тук това не е съвсем така. И заради това и немалко преработватели също искат тази промяна, за да остава средства все пак и в нашата икономика, а не да се изнася. Затруднения както за фермери, така и за едри производители, тъй като заговори за съдържанието на законопроекта. Дявол е в детайлите. В един от тях активното вещество е до 1%, което е тема, която ще коментираме по-късно с нашия събеседник. Обратно към важните новини по света и у нас, вчера отново излезе темата за развънените бебета в Шейново. Знаете, проверка е открила нарушения на няколко нива. В 7.45 предстои брифинг пред болницата на ръководството на самата болница. След това коментираме с адвокат по медицинско право Калина Михайлова тук в студиото. Но въпросната проверка на Агенция медицински надзор е основното, там се забелязва основно нарушение, довело до размяната на бебетата в столичната болница Шейново. Тези нарушения са на поне 4 текста по медицинския стандарт по неонатология. Това са констатирали проверяващите. Именно заради тези нарушения ще бъдат санкционирани най-малко 3 души. Главната акушерка, старшата акушерка и началника на неонатологията в Шейново. Само припомням, че през целия престой там нито една смяна, а доста хора са били на смяна, не е забелязана тази грешка. Нещо повече. Прави впечатление, че едно от най-големите нарушения и озадачаващи нарушения, че при изписването на майката и бебетата не са сверени номерата на техните гривни, което се прави винаги, поне по принцип би трябвало да е така. Следват и проверки в цялата страна на медицински надзори и тогава ще се излезе и с препоръки как да не се стига до такива казуси. От слагането на гривничките през първия контакт на майката и бебетата до изписването им. През всичките тези етапи е трябвало да бъдат сверявани номерата на гривните. Някъде по веригата обаче това не се е случило, показва проверката на медицински надзор. Не осъществен достатъчен контрол на различни. Контролът е 4 степени. Въпреки всичко, факта е факт. Акушерката в отделението, неонатолога, който също контролира процеса, при изписването на децата е задължителна, сверката на номерата. Някъде тези неща, особено на финала, не е проверено. Поне 4 текста по медицинския стандарт по неонатология са били нарушени. Дадени са задължителни предписания. Тези текстове, които са нарушени, касаят организацията, реда на вписване, значи на прием на родилките, на обслужване на новородените и на изписване на новородените. Проверена е цялата медицинска документация по случая. Констатирано е и нарушение още при влизането на едната от родилките в болницата. На едната от родилките неправомерно. Тя е по спешност постъпила и са и взети пари за избор на екип. Това няма отношение, но все пак не е останало скрито за нас. Агенция медицински надзор обаче няма как да има отговор на важния въпрос. Кога бебетата ще бъдат при майките си? Вече 2 ДНК теста потвърждават, че двете деца не са отглеждани от биологичните си родители. Според адвокат Мария Шаркова, може и да не се стигне до дълга съдебна сага. Това е така, тъй като в съставените актове за раждане всъщност са вписани абсолютно верни данни. Под имената на децата са вписани верните родители. Ако беше по друг начин, т.е. ако грешките бяха допуснати в актовете за раждане,
то тогава този проблем щеше да бъде установен значително по-рано и когато двете семейства са съгласни, няма пречка без никакви съдебни производства децата да бъдат върнати на техните биологични родители. Ако обаче някой от родителите не е съгласен да върне детето на биологичното му семейство, то тогава случаят ще стигне до съд. И към другата тема, която следим и в новините по света и у нас и в предаването, след недостига на лекарства в аптеките, предстои извънреден внос на антибиотици. Още тази седмица у нас пристигат количество от медикаментите за лечение на деца, които не достигат в аптеките. Директорът на агенцията по лекарствата Богдан Кирилов именно в нашето предаване вчера в денят започва съобщи, че в рамките на месец България ще пристигнат количества, които ще компенсират липсите. В момента у нас има затруднения с доставките на няколко групи антибиотици. Това са пеницилини, хинолони и цефалоспорини. Потреблението е значително по-високо от миналата година, двойно на антибиотици. Обръщам се към всички, които ги е страх тогава, когато имат температура, особено когато тя е по-висока и особено когато е при дете. Не започвайте лечението на температурата с антибиотик, защото той не е температура понижаващо средство. Затруднения с доставките на антибиотици има и в Европа, но именно оттам паралелните търговци ще внесат количества за българския пазар. От европейското икономическо пространство са различните продукти, с които подпомагаме лекарствоснабдяването в България. По закон, лекарствата от паралелен внос са на същата цена. В различните страни не достигат различни медикаменти, обясни Маринкова, а здравните власти са получили уверение от вносители и български производители, че ще помогнат за решаване на проблема у нас. В рамките на месеца и началото на следващия ще има достатъчно количества, които да компенсират това, което към момента се получава като недостиг. Лекарите казват, че с антибиотици се лекуват не вирусите, а евентуалните осложнения след тях, а недостигащите на пазара медикаменти имат заместители. Важното е да не се употребяват безразборно антибиотиците, защото те водят до тежката антибиотична резистентност. Паралелните търговци са осигурили внос на един от препаратите за инхалация при респираторни заболявания, който не достига, а от Агенцията по лекарствата често проверяват наличните медикаменти при търговците на едро. При повечето проверки се установяват наличности в търговците на едро. Трудно е да се каже дали те са достатъчни за цялото потребление в рамките на страната. Фармацевтите искат да получат достъп до наличностите в складовете през системата за електронно проследяване на наличностите на лекарства. Ако търговеца на едро реши, може да обяви, че има наличност. Ако реши, може тази наличност да я скрие. И от Агенцията по лекарствата смятат, че системата за електронно проследяване на наличностите трябва да се промени, защото механизмът, по който се изчислява недостигът, е неефективен. Списъкът от 63 забранени за износ продукта се различава от сигналите за липсващи лекарства. Да бъде направена промяна в тази система, така че продуктите, за които се установява затруднение в доставките, не могат да бъдат изнасяни. Ако ние не търсим адекватните решения, които в момента биха осигурили на хората лекарства, променяме нещо, което работи, просто ще загубим време. До края на седмицата се очакват и резултатите от последните проверки за наличност на лекарства в аптеки и складове. И сега към политическите теми, които ще коментираме след 8, когато първо след новините тук ще бъде Радостин Василев от Продължаваме промяната, след това професор Костадин Ангелов от ГЕРБ. Но вчера, съвсем очаквано, Продължаваме промяната върнаха неизпълнен втория мандат за съставяне на правителство. С връщането на втория мандат, кандидатът за премиер Николай Денков даде заявка за третия. Продължаваме промяната няма да поставя червени линии при обсъждане на политиките, които са полезни за страната. Вера Александрова за връщането на неизпълнения мандат и за намеренията за бъдещи действия на политическите сили. Процедурата с втория мандат приключи, след като Николай Денков върна празна папката с мандата. Той напомни, че предложените от тях приоритети и мерките за развитието на страната не получиха подкрепа от мнозинството в парламента. Аз съм сигурен, че това усилие си струваше. Обсъждането, дискусията на къде трябва да се развие България през следващите месеци и години, те първо предстои. Тя не е академично занимание, това е въпрос за бъдещето на нашите деца, внуци, къде искаме да живеем и как искаме да живеем. При връчването на мандата ни обсъдихме за обучение на вашето виждане за подхода и шансовете за съставяне на правителство. Обсъдихме също така и приоритетите и целите в вашата декларация, което, за съжаление, не се случи в българския парламент. Но вчера
вашите коалиционни партньори и съмишленици от Демократична България заявиха, че единственият начин да се състави правителство с трети мандат е, ако се постигне договореност между ГЕРБ и вас. Така ще ви помоля да обсъдим този изключително важен въпрос. Пред медиите Николай Денков отговори на въпроса така. Договорка е думичка, която ние не използваме. Съгласие би могло да има по политиките, които са полезни. Да кажем, една правосъдна реформа. Как си представя ГЕРБ правосъдната реформа е нещо, от което ще зависи дали ще имаме съгласие за тази реформа или не. Николай Денков уточни, че ще говорят по-конкретно, когато видят кой ще получи третия мандат. Според него, голяма част от партиите в парламента изобщо не са готови да водят дискусия за това какво е полезно за България. Нямаме червени линии по отношение на това, че трябва да се обсъждат политиките, които са полезни за страната. Оттам нататък как ще се организира процеса зависи изцяло от мандатоносителя. Какво следва от тук нататък? В срок до 7 дни президентът трябва да връчи третия мандат на определена от него парламентарна група. Получава го председателят на групата. В Конституцията не е посочен срок, в който тази група да определи кандидата си за премиер. Според специалиста по конституционно право Наталия Киселова, разумният срок за определяне на кандидат-премиера също би трябвало да е 7 дни. Пример за удължаване на срока е БСП, които миналата година върнаха третия проучвателен мандат неизпълнен 10 дни след като го получиха. Когато парламентарната група взела третия мандат, определи кандидат-премиера, тогава започват да текат 7 дни за изпълнението му, които са определени като срок от Конституционния съд. Всяка една от парламентарните партии без ГЕРБ и Продължаваме промяната могат да получат третия мандат, затова Конституцията не поставя пречки. Решението е изцяло в ръцете на държавния глава, който официално има 7-дневен срок да реши. И отново чуваме коментарите на политиците, които често в рамките дори само на един ден са коренно противоположни. Повечето не са оптимисти, че който и да получи мандата ще има редовно правителство в рамките на 48-то Народно събрание. Пред БНТ те отново правят заявка, че ще направят опит за обединение около приоритети. Въпреки, че в последните месеци стана ясно, че тази формула е неработеща. Обобщава Деси Маркова. За първата политическа сила третият мандат е кризисен. Ако бъде даден на Демократична България, ГЕРБ няма да им даде подкрепа, ако поканят в проекто кабинет хора от Продължаваме промяната. Иначе намират за естествено с партии от едно семейство да разговарят за приоритети. Ако това се случи, ние, разбира се, очакваме от тях първо да поискат такава подкрепа, защото подкрепа даром не даваме. Второ, да направят ясна оценка за всичко, което се случи при управление на промяната. Тоест, да дадат оценка за всички корупционни скандали. Gemcorp, ББР, затварянето на мариците. Демократична България очакват който и да получи третия мандат да стъпи на формулата, която избраха първите две политически сили. Не става дума за министри от различни формации. Не става дума и за влизането на лидери в състава на кабинет. Включително мое място. Но въпросът е, кои са онези приоритети, които е ясно, че не просто ще бъдат заявени, а ще могат да бъдат изпълнени. И понеже на Борисов му неудобно да коментира въпроса, който ние поставяме. Борбата с корупцията и реформата на прокуратурата чрез изменения в Конституцията се почват с обичайните кьорфишеци интриги. От БСП ще разговарят с всички без Възраждане, ако получат третия мандат. Ако президентът не избере тях, пак ще участват в разговори за съставяне на правителство. Аз имам чувството, че по-скоро има сега едно надлъгване на политическите формации, опит да се позиционират така, че ако няма правителство, да не поемат вина за това. Да оставим президента да вземе своето решение. Ние заявихме, че ако този мандат дойде при нас, ние ще положим усилия да има правителство. Ако мандата не дойде при нас, ще участваме в разговорите за създаване на правителство. Разговорът за третия мандат не е като двама души да седнат на кафе и да се разберат, смята Кирил Петков, който не вярва в третия мандат. В последно време имам чувството, че всички политици са така, сме заобиколени с една политическа риторика почти шизофренична. От една страна искат всички правителство, от друга страна, миналата седмица това, което видяхме, е, че те даже не искаха да говорят. Да кажем да са против, но да говорят за най-важните приоритети на България. С нашата декларация нямаше един коментар, един въпрос.
Другите партии, които могат да получат мандата ДПС, Възраждане и Български възход, днес не коментираха пред камера. Позицията на Движението за права и свободи е, че те са най-подготвени да управляват. От Възраждане са за предсрочни избори и очакват който и да получи третия мандат да го върне незабавно. Лидерът на Български възход вече е заявил, че е готов на разговори с всички, но настоява за коалиционно споразумение. От партията днес обясниха, че Стефан Янев е от среща в среща и няма време за коментар. Какво ще бъде времето днес и през следващите дни? Прогнозата за времето отново е с Павлета Терзийска. Добро утро. Акцент във времето днес. Почти повсеместни валежи, на много места значителни по количество. В областите Хасково, Кърджали и Смолен, където е обявено предупреждение от втора степен, код оранжево, са възможни локални количества до около 50 литра на квадратен метър. През изминалата нощ валежи имаше главно в Западна България, в източната половина от страната, както и в планините беше ветровито. В планините вятърът беше силен, дори и бурен, като на Мургаш поривите на вятъра са неизмерими, на Черни връх са 24 метра в секунда, на връх Ботев около 28 метра за секунда. По отношение на температурите тази сутрин, най-студено е във Враца 0 градуса, най-високата температура е 10 градуса, във Велико Търново, Благоевград и Кърджали, в София е 2 градуса. През деня ще остане необичайно топло с максимални температури до около 12-13 градуса. След обедните часове от северозапад със силен вятър ще нахлува по-студен въздух. И при вечер във високите полета на Западна България дъждът ще се примесва и ще преминава в сняг. Границата между сняг и дъжд в планините ще бъде на около 900 метра. Ще духа силен и бурен югозападен вятър, който след обяд в масивите от западната половина от страната ще се ориентира от северозапад. Утре все още ще вали, главно в източната половина от страната и предимно дъжд, но на места в Западна България дъждът ще продължи да преминава в сняг. Ще остане и много ветровито. През нощта срещу четвъртък вятърът ще отслабне, а валежите навсякъде ще спрат. В четвъртък облачността временно ще се разкъса и ще намалее. През нощта срещу петък обаче на отделни места в Южна България отново ще превали предимно слаб дъжд, а над около 1000 метра сняг. Такава е прогнозата за времето. Предаването продължава сега отново с Кристина Христова и Симеон Иванов. Социалните мрежи. Преди това е време да ви покажем временни резултати от анкетата, която за момента буди голям интерес. Виждаме и предимно позитивни отзиви за това да се подкрепи легализирането на преработката на индустриалния коноп у нас. Радваме се, че вниквате в смисъла на тази анкета и на въпроса ни. Няма нужда от много разяснения. Както Христина порано каза, той се различава от медицинския, този, който се използва като опиум, като наркотично вещество. Има чисто индустриални цели в различни сфери. Е много търсен продукт. По-късно след 9 ще коментираме повече. Да, всички за и против. Ще чуем тогава. Да кажем, че темата влиза и за обсъждане в Народното събрание с два законопроекта. Именно процентите наркотично вещество тук играят една от съществените роли. Но при всички положения си заслужава най-малкото дебата дали е полезно и за българската индустрия изобщо това. След като го правят навсякъде, изкарват значителни средства, екологично при това, значи логично ще бъде добре и у нас да бъде приложено. Но ще видим как ще се развият дебатите и в пленарна зала. Сега към социалните мрежи започваме с един изключително доблестен гражданин. Казвам го съвсем иронично. Вижте какво прави една жена в София, за която Петър Илиев сигнализира. Става дума за новозасадени фиданки в междублоково пространство в зелена площ. Посред бял ден, само казваме, да. С пешеходци наоколо и така. Без срами притеснения. Оглежда се пак прозорците, дали някой не следи, дали някой няма да види какво предстои да направи. Така, доколкото разбираме, това са японски вишни, решени да бъдат заседени там от... Ето, виждате за какво става дума. Не можем тук да спекулираме, че иска да си ги презасади в къщи, да ги сложи в вода или да ги вземе със все корените. Просто ни харесват фиданките. Може пък да знае кой ги е посадил.
Да, тя изхвърля. Наистина виша се добре, между другото. Жената, надяваме се, че най-малко публичността ще накара да се засрами. При всички положения обаче сме се задавали нееднократно въпроса дали трябва да има някакви санкции срещу такива хора, защото то не бяха фиданки, то не бяха цветя, кашпи, какво ли още не. В крайна сметка си е дребно хулиганство и вандализъм. И всъщност, за да приведем нещата в контекст, господин Илиев за пети път засажда дървчета. Вече пет дървчета са счупени в продължение на няколко месеца. Някой, той не знае кой, очевидно ги откъсва по начина, по който видяхме, след което монтира видеокамера и благодарение на това ставаме свидетели на това изпълнение. Твърди, че няма междусъседски разправи с никого. Тя жената си минава оттам, вижда си нещо, което е дразни и действа. Да, пак казвам, надявам се, че поне това, че придоби немалка обществена реакция, е все пак достатъчно за въпросната дама най-малкото да се засрами. Ако пък бъде заловена, да и се поиска сметка, ако може изобщо, за това да става въпрос. Ако изобщо има срама, както се казва на стар български език. Сега за паркиране ще си говорим в следващите минути с различни примери. Ето така се паркира иронично отново Даниел Кръстев, забелязан в София. Надявам се, че това не е точно паркирал автомобил. Може би, как беше, аз съм за бързо, за малко, бързам и така нататък. Защото наистина, да уточним, това е булевард Дондуков с пресечката и светофара с Раковска. Тоест, едно от натоварените трасета в София. Наистина няма логика да преминеш в велоалеята, която на всичко отгоре какво ли не направиха от общината, за да я ограничат с подобни... Не колчета, не знам как се нарича това. Ограничители. Да, ограничители, но въпреки това по-големите автомобили без проблем преминават и през тях, но... И по-малките ще минат, те са гумени. Да, но виждаме и какъв е резултатът от това. И се вижда добре и автомобила, така че може би собственика лесно може да бъде намерен, стига да има воля за това. Абсолютно. Не виждаме да е пуснал аварийен сигнал, но се твърди в поста, че е паркирал, така че сме склонни да повярваме, че е слязал за малко да си купи нещо от магазинчето. Смеям се с следващото нещо. Аз ще защитя пернишката чест, защото ние нееднократно с теб, просто такива са ни сюжетите в социалните мрежи, показваме автомобили с пернишка регистрация, които може да се шофират между другото и от столичани, не задължително са перничани, паркират, да кажем, по безобразен начин в столицата. Само да че... Да кажем. Само че Роберт Зиновиев, както пише в Видяново в Перник, после перничани били селендури, ами не само те, начин на паркиране на улица Найчо Цанов. Ето, един столичанин или човек, който кара столичанин с... Столичанин по регистрация на автомобила. Да, точно така. За такава регистрация, как е оставил своя автомобил. За да уточня, това е в централната градска част на Перник. Между другото, града също е пренатоварен от автомобили. Няма къде да се паркира. Обикаляш си доста, за да намериш. И очевидно, човека просто вече е изнервен от тази ситуация. Е оставил там автомобила си на тротуара. Абсолютно недопустимо, разбира се. Така че трябва така, всички гледни точки да покаже. Да, сигурно е решил, слушайки, гледайки за Перник, е решил, че може да си позволи да прави каквото иска там с автомобил си. Не, не е така. Такива ситуации, с независимо какъв е регистрационния номер на колата, има навсякъде, постоянно. Ние ги показваме и ги събираме. Доста е неприятно. Така че тук изобщо няма нужда да разделяме на софиянци, перничани, бургазлии и прочее. От всички градове на страната сме събирали подобни безумни паркирания. Като говорим за безумни паркирания, ако няма какво да добавиш повече. Не, исках само да добавя, че в края на месеца ще е фестивала Сурба в Перник. Цялата градска част ще бъде блокирана и просто да призовем да се кооперираме, като ходим на този фестивал. По-малко автомобили. Споделено пътуване. Споделено пътуване. Точно. Градски влак също може. Между другото, това е много добра идея. Ще попитаме и после човекът ни от БДЖ, защото наистина той е много важен този казус. Сега от сега ли си купим билети за тогава? Изчерпват се много бързо билетите София Перник покрай Сурба. Това е много важно. Впрочем, това е един от маршрутите, които са доста удобни. София Перник с железопътен транспорт да стигнем. Да, инженерът Анас Атанасов след 7:30 ще ни гостува за инвестициите, за реформите, за всичко по темата БДЖ, но сега да се върнем към тези приятни казуси, които ви събираме и ви показваме. Коментирай, защото аз вече не знам какво да кажа на тази гледка. Поредните бокуци, аз вече се сещам шеговито за едни клипчета в мрежата от преди години, на които се казваше от всяка да тече бокук. Други пък казваха, че вятър им докарва бокуците. Не са виновни те.
Та ми се ще така да оправдая и тези картини, които виждаме от столицата Мила Славкова ни ги показва. Мисля, че става дума за ЖК Левски, Левски, да. КГ, зад блок 28. Тук малко, да, тук сега ще видя след малко и друг казус, но камбукуците навсякъде са във всички квартали, май само в централната част липсват. Просто няма толкова място, където да се съберат. Не съвсем, но добре, по-малко са, да кажем. Но пък дупки, колкото искаш, централната градска част и къде ли, още не пропадани и прочи. Цанко Донков, забелязано в София. Прави се ремонт, това е очевидно и се вижда. Друг е въпрос обаче от колко време е така, защото от публикацията не става ясно. И сега това са... това е някакво пропадане, доколкото успявам да видя. Не знам, не мога или да го... Или се купае за ВИК тръби. Но си е обезопасено сега. Най-малкото хората, които преминават оттам, би трябвало да не са под някакъв риск, освен ако решат да не минат напряко и да не прескочат тези ограждения, разбира се. То няма да е много напряко. Няма да е изобщо приятно най-малкото. Но да, струва си да видим и да проследим и апелираме тези, които са автори на поста, да следят темата, за да видим как ще се развие. Имаме ли време за още нещо? Хайде, Цейци, нашия редактор ни дава още минутка за коментар. Забелязано в София, Никола Спиров, забелязано в София. Днес, т.е. на 5 януари, се наложи да този потребител да отиде в Александровска болница. Та е останал много разочарован от изоставените сгради, дупки и ями в този голям двор. Не веднъж сме говорили, нека да видим и снимките за състоянието на Александровска болница. Като казвам Александровска болница, това не е само основната сграда, а има наистина доста клиники, които са в съседни сгради, много стари. Естествено, това е едно от най-старите, да не кажа най-старото, не съм убедена, столично лечебно заведение. И много средства са нужни за ремонт. Няколко директори бяха сменени там. Един от бившите директори, днес ще ни гостува, между другото, професор Ангелов. Да, защо се стига до подобна ситуация? Виждате и в двора около Александровска болница са все въпроси, на които не един и два министри трябва да отговарят. Наистина помещението, размерите на имота на Александровска огромен, трудно се поддържа, но това не е оправдание за тези гледки, които виждаме. Сега да погледнем бързо към някои от темите и събеседници в днешното ни предаване. Политическият пъзел, изгледите за третия мандат, условията, преговорите, всичко това коментираме след новините в 8. Когато тук ще бъде първо Радостин Василев от Продължаваме промяната, а след това, след 8:20 ще ни гостува професор Костадин Ангелов, когото вече споменахме от партия ГЕРБ. Споменахме и за състоянието на БДЖ, за инвестициите, за модернизирането. Това е темата в предаването ни след 7:30, когато в студиото ще бъде инженер Атанас Атанасов, който е изпълнителен директор на Държавните железници. И вечната в последните години тема за медицинските хеликоптери. Ще ги има ли най-накрая? Ще се случи ли това в обявените срокове? Ще ни гостува Георги Гвоздейков, шеф на Държавния медицински въздухоплавателен оператор, създаден преди дори да имаме хеликоптери, както и активиста по темата Виктор Иванов. Започваме след 8:40 и разбира се, казуса с разменените бебета. Около 7:45 очаквайте брифинг. След това коментираме от съдебна гледна точка с адвоката по медицинско право, адвокат Калина Михайлова. Следва спортна емисия. В началото на предаването анонсирахме темата в днешния Питай експерта. Много въпроси има и от началото на ефира ни, но събирахме и през времето, когато не поставяхме тази тема, именно за да е в началото на годината, защото много хора използват началото на годината за ново начало, включително и професионално такова. Защо? Питаме сега Християн Петков, оперативен менеджер в компания за HR услуги. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Здравейте! И така, има ли такава тенденция в началото на годината да се започва на чисто? Да. Защо? Абсолютно. Всъщност по данни на LinkedIn, това е най-голямата професионална социална мрежа, най-много хора, започващи нова работа, имаме през месеците януари и септември.
Що се случва това? Аз бих казал, че до някъде е сезонно. Значи, първо, началото на годината обикновено е ново начало за всеки. Някои хора тръгват на фитнес, някои хора почват нова работа, някои и двете. А някои се подвеждат по късмет в баницата, нова работа. Така е, да, също, но общо взето, новата година обикновено води ново начало. Но разбира се, това не означава, че ние на 1 или на 2 януари взимаме решението, сменям си работата. Това обикновено са решения, които се взимат малко по-раничко. А януари е месеца, в който всъщност стартираме новата си работа. Защо го правим в началото на годината? Да кажем, има компании, дай Боже, все повече да стават, които дават бонуси, да кажем, за края на годината. Когато един човек е решил, че иска да смени кариерния си път или иска да смени компанията, в която работи, той си прави така сметката удачно и предприема такива мерки, че да напусне стария си работодател към края на годината или в предпоследните месеци на годината, за да може да стартира в началото. Това е едното. За месец септември, само накратко ще кажа, обикновено това е началото на новият, как да кажем, трудов сезон, края на лятото, края на летните месеци и отново период за някои хора да така преразгледат живота си, кариерата си, изобщо състоянието си и да предприемат някакви действия да стартират наново. Тогава говорим за края на туристическия сезон, да. И следователно работна ръка оттам се пренася в други сфери, нали така? И да, и не, и да, и не. Мога да ви кажа, че примерно летните месеци са много активен период на търсене на кадри. Да. Но много слабо активен период от страна на кадрите, те да се реализират, т.е. те да търсят работа. Докато сега предполагаме е друго. Извинявайте, връщам ви на новата година и на това в момента. Споменахте LinkedIn като платформа за професионална социална мрежа. Всъщност има ли доста обяви за работа и там, защото знаем, чужбина се използва за търсене на работа. Настъпва ли и тук LinkedIn като... Да, LinkedIn е основен фактор в предлагането и в търсенето на работа, също и в България. Той е по-популярен за определени видове професии, за определени бизнес сектори. Тоест, ние няма да намерим всякакъв тип работа. Да кажем, професии в производството. Обикновено средно и ниско квалифицирана работна ръка. Това са позиции, които не присъстват в LinkedIn. LinkedIn обикновено е мрежа, в която се комуникират професии на малко по-високо ниво, на средно менеджерско ниво и съответно хората, които присъстват в тази социална мрежа, са от този тип професии и квалификация. Като казвате какво се търси и какво не е, рекордно ниските нива на безработица, която се забелязва сега, това също ли дава стимул и мотивация на хората по-лесно да предприемат такава крачка, защото са убедени, че ще си намерят работа? Ами бих казал да. Значи, много зависи от типа хора, т.е. от техния социален статус, от тяхната възраст. Да кажем, има хора, които са поколения. Аз също съм от поколения, които бяхме закърмвани с идеята, че работи и като намериш една работа, дръж здраво, защото намирането на работа е много трудно. Сега в момента младото поколение, визирам хората между 18, 25, 26 години, живеят в един свят, в който само трябва да дигнеш ръка, веднага някой ще ти се обади, ще ти предложи нещо, към което може да се насочиш. Те не изпитват подобен тип притеснения или не са се спъскали с такава среда, която да им налага притеснение или опасение, че могат да загубят и да останат без работа. В момента работа има доста повече като предлагане, отколкото налична работна ръка. Нещо повече, господин Петков, някои компании, знаем, търсят в профила на своите кадри да са работени на различни места, в различна сфера, в различна динамика. И да са на 23. С 30 години опит. В този ред на мисли, кога е полезно да сменяме своята работа от гледна точка на нашата автобиография, ако да кажем сме в технологичния сектор или в други такива с модерна насоченост, на година, на две, на три? Аз не бих казал, че има някаква формула. Моя съвет винаги е бил, че човек е хубаво да смени работа си или изобщо се насочи към някаква професия или работа, която го кара той да се чувства добре и да се чувства удовлетворен. Няма смисъл ние да работим нещо, да изкарваме по 9-10 часа на ден в една среда с едни хора, с една професия, която накрая на деня ни кара да се чувстваме потиснати и изнервени. Сега, разбира се, това не е възможно навсякъде. Има региони, има сфери, има сектори, които не позволяват да бъдем толкова гъвкави, но когато ние на първо място знаем какво искаме, какво целим и кое би ни накарало да се почувстваме по-добре и по-удовлетворени, то тогава следващата стъпка би казал е да предприемем мерки. Понякога това може да бъде краткосрочно, понякога по-дългосрочно, ако, например, желаем да се преквалифицираме и да сменим сектора, в който работим. Но дали има някакъв конкретен момент, не бих казал. Моментът е тогава, когато ние преценим. И съответно трябва да направим няколко
така, изчисления и преценки, кога, колко време ще ни отнеме, кога трябва да го направим, какво ще получим в замяна и да действаме. Тихото напускане е нещо, което също ми се иска да коментираме с вас, като част от бърнаут. Особено след пандемия, сега и по време на война. Как се взима едно такова решение и то за тотална преквалификация, за нещо, което няма нищо общо с попришето, в което си се доказал с години? Ами, аз бих разделил въпроса ви на две. Значи, първо, как се взема такова решение? Човек наблюдава средата около себе си, наблюдава себе си, наблюдава живота си, рано или късно взима някакво решение. По време на пандемията, особено с предизвикателствата, които изпита, да кажем, в частност сектора на хотелиерство и ресторантьорство, много хора се преквалифицираха. Някои отидоха в технологичния сектор, в аутсорсинга, други отидоха в търговията или в административните дейности, но имаше така доста активност по отношение на преквалификация и по смяна на професиите са много хора. И когато един човек наблюдава, че другите го правят, че всъщност това не е невъзможно, е много полезно да се вземе такова решение и всъщност да се преквалифицира. Затова наблюдавахме един така феномен малко или много през последните години. Друг фактор е популярността на технологичния сектор. Всички знаем, че той в момента е така от водещите в България, най-добре като перспектива, като възнаграждение, като условия на работа. И съответно много хора, не само млади, които се учат в този сектор, много хора с други професии се преквалифицират. А на въпроса ви за тихото напускане, това е едно понятие, което стана доста популярно през последните 10-12 месеца, което дойде от Запада. Но това всъщност в щатите конкретно означава, че човек демонстрира някакво недоволство или неудовлетвореност от своя работодател и всъщност чрез тихото напускане той изпълнява само това, което се изисква от него по длъжностна характеристика, което в България не е чак толкова нетипично. Всъщност повечето от нас работят това, което се изисква от нас. На минимума. И много често, дори когато се поиска да се свърши нещо допълнително или нещо, което не сме правили до момента, се получава отговор, това не е моя работа. Така че за България тихото напускане не е нещо нетипично. Аз бих казал, че поне последните 30 години ние си практикуваме тихото напускане и то не е нещо негативно. Просто такъв е начинът ни на работа, начинът ни на самосъзнание и на професионална култура. Сега вече на Запад е нещо модерно в момента. Предполагам, за първи път ние създаваме тенденциите. Да, но това е пък наистина е нещо, което веднага възниква в съзнанието ни относно и безработицата и нивата на нещата, които искаме. И като казвам нещата, които искаме, хайде практично да погледна малко. Началото на годината отиваме при работодатели и казваме, според мен заслужавам по-голяма заплата. Ще имам увеличение кога и какво. А как да подходим към този разговор изобщо? И всъщност да целим началото на годината или по-скоро да търсим определени моменти в нашия договор, т.е. година, 2-6 месеца? Хубаво е да сме запознати с договора, който имаме с нашия работодател. Понякога в подобен тип договор са упоменати условия или пък фактори, към които ние можем да се закачим, когато преговаряме за заплата. Но иначе края на годината или началото на новата година също е удачен момент. В смисъл, новата година винаги е момент, в който се преразглеждат бюджети. Сега това обикновено се случва малко преди 1 януари. Бюджетите се разглеждат в последните месеци на годината, но така или иначе работодателите, които имат някаква загриженост към своите служители и към дейността си като цяло, имат предвид това, че може да има преразглеждане на възнагражденията. Понякога има разминаване в очакванията на служителя, в какъв размер да бъде възнаграждението и това на работодателя. Така че началото на годината е един удачен момент да се проведе един разговор, както и преди сме разговаряли с вас и с ваши колеги, хубаво е да има откритост. Нека хората да подходят открито. А партньорство и такива, как да кажем, хайде, не могат да бъдат напълно еднакви и равнопоставени отношения, но отношенията работодател-работник промениха ли се в този контекст? И само извинявам се, да вмъкнем към предишния ти въпрос. Добрият работодател не трябва ли той да дойде при нас, да не се налага ние да ходим да си искаме увеличение на заплата? И да, и не. Пак казвам, когато има компания, която има политика на преразглеждане на възнагражденията, така или иначе работодателят ще дойде при нас и ще проведе този разговор. Когато не е изградена такава практика, т.е. не се прави ежегодно или на всеки 6 месеца, ми се прави при необходимост, да кажем, наблюдаваме висока инфлация вече почти една година, тогава малко или много работодателите се чувстват необходимостта да преразгледат възнагражденията. Между другото го направиха. Миналата година имаше така изследвания, наблюдения, че редица работодатели увеличиха възнагражденията. В частния сектор расте почти колкото инфлацията. Да, но държавния. Дали възнаграждението, което работодателя има предвид, съответства с това, което очаква служителят, или е възможно
чисто бюджетно и е във възможностите на компанията, това обикновено е предмет на един разговор. Нека на финал нашия разговор да обърнем внимание на ниско квалифицираната работна ръка, защото също там казусите са не един и два. Първо, увеличаването на минималната работна заплата, как влияе на този пазар? И второ, отново говорим, кои сектори, какво изискват, какви работници се предлага на пазара? Не мога да кажа или не мога да дам някакво компетентно мнение за момента по какъв начин ще повлиява увеличението на минималната работна заплата. Факт е, че всеки един от секторите в България в момента изпитва недостиг на работна ръка. В някои сектори е малко по-силно изразено недостига на високо квалифицирана работна ръка, но в други сектори, като хотелиерство и ресторантьорство, производство, имаме недостиг от години на средно и ниско квалифициран труд. Именно там първо започна вноса, да го наречем, на чужденци и на работна ръка. Сега в момента чуваме така намерения за внасяне на служители в технологичния сектор. Факт... Работодателите от години искат облекчаване режима за внасяне, било то на безарабски българи или други от... Отново, както казах и в началото на разговора, че в момента предлагането е сравнително на национално ниво. На национално ниво предлагането в момента е сравнително по-високо от това, което пазара има като ресурси. Така че колкото и да внасяме работна ръка в чужбина, няма за момента опасност тези хора да не вземат хляба, дето се вика, и да останат българите без работа. Стига ние да имаме желание да си реализираме някъде. Какво да бъде изречението пред работодателя на интервю, което ще го спечели и ще ни накара така да сме напред в неговата ранглиста на кандидатите? Думичката искам колко често да бъде употребявана? Ами, на първоначален разговор бих казал да не се използва думичката искам. Хубава думичка е желая, но желая и да се реализирам, желая да работя, желая да чувствам удовлетворение от работата си и разбира се всичко това да бъде подплатено с едно удовлетворяващо възнаграждение. Да, може би най-доброто изречение може да е слогана на компанията или нещо друго, което сме видяли в собственото си проучване. Трябва да проучваме в крайна сметка. Хубаво е да проучим, това все пак е добро първо впечатление. И да се интервюираме взаимно и не интервюираме работодателя, не само той нас. Така е. Благодаря ви много, Християн Петков, експерт в сферата на човешките ресурси. Продължаваме с новините в 7 с Ангел Бончев. Отново и благодаря, че в ранните часове на днешния ден сте с нас. Пожелаваме ви да е успешен и спокоен. А преди да се насочим към разказите на нашите репортери по света и у нас и към разговорите в студиото, кратък поглед към анкетата ни днес. Питаме ви дали одобрявате разрешаването на преработката, легализацията на преработката на индустриален коноп у нас. И за момента виждаме, че доста голяма част от нашите зрители предвид отговорите са запознати с темата. 76% гласуват положително. Индустриален коноп. Отново правим това уточнение, защото виждам притесненията на някои от вас и на нашата фейсбук страница. Тук изобщо не става дума за легализиране на наркотични вещества и прочее. Ще говорим за какви са ефектите, включително и финансовите от това. В минутите след 9 продължавайте да гласувате. Интересно ни е вашето мнение по тази тема. И тъй като винаги се говорим за приходи и разходи и се сравняваме с най-близките страни, впрочем, където пък индустриален коноп също е легализиран на немалко места. Сега ще погледнем именно извън границите на нашата страна. Към Хърватия, която успешно премина към еврото, присъедини се към еврозоната. Припомняме, на 1 януари тази година, още в първите дни на новата година, половината от плащанията вече се извършваха в евро, а 2/3 от банкоматите се даваха евробанкноти. Хърватия затвори над 70 контролно-пропускателни пункта по границата с Словения и Унгария, след като стана част от Шенгенското пространство, безграничен контрол по вътрешните граници. Сега, от Загреб включваме специалните ни пратеници Ива Стойкова и Станислав Златев. Добро утро, Ива! И веднага към основния въпрос. Има ли промяна и каква е тя, след като в Хърватия влязоха тези промени от началото на годината? Добро утро от Загреб. Да, разбира се, че има промяна и тя е към добро. Нека отново да отбележим, да подчертаем, че за първи път страна членка на Европейския съюз беше едновременно приета в еврозоната и в Шенген. Така беше сложен край на един доста дълъг етап, в който това не се беше случвало. В еврозоната от 2008 година няма нова страна членка в Шенген от 2015. Хърватия беше приета 6 години след България и Румъния в Евросъюза. Загреб и София влязоха заедно
в чакалнята за еврозоната, но единствено Хърватия успя. Много е важно да подчертаем, че тук не става въпрос само за една дата, 1 януари, когато това се случи. Тя се присъедини към пространството за безвизово пътуване и единната европейска валута, а става въпрос за доста дълъг процес, ясно поставени цели и, разбира се, усилена работа. Точно за това разговаряхме с ръководителя на представителството на Европейската комисия тук в Загреб, господин Огнян Златев. Чуйте какво каза той. Защо Хърватия успя? Може би трябва да започнем от самото начало, че още по времето на кандидатстването и след това на влизането на страната в Европейския съюз са били ясно дефинирани стратегическите цели като национални такива. И това е помогнало всичките правителства, които се смениха от 2013 година до сега, независимо от своята партийна оцветеност, да работят именно за изпълнението и постигането на тези стратегически цели. В влизането на Хърватия в еврозоната и в Шенген едновременно също има нещо символично, защото, както самата ви отбелязахте, Хърватия е най-младата държава членка на Европейския съюз и в същото време успя за рекордно кратък срок, дори не и на 10-та година, на 9-та година и половина, да направи да постигне тези две цели. И освен това е първата и единствена държава членка, която успя да влезе едновременно и в еврозоната, и в Шенген, което си е постижение от всякъде, където погледнете. Така че определянето на ясни стратегически цели, упорита работа за тяхното постигане през цялото време, независимо от политическата конюнктура. Това е много важно. И другото, което аз можах да го видя със собствените си очи от собствен опит последните 4 години близо, които съм тук в Загреб, е това, че хърватската дипломация работи много здраво, използва всякакви възможности за разширяване на своето влияние, за лобиране, за събиране на подкрепа, за търсене на подкрепа и събиране на подкрепа. И това дава резултати. Виждате именно позитивните решения за влизане в еврозоната и в Шенген. Нека не забравяме, че Хърватия също така успя да получи този статут, който позволява на хърватските граждани да пътуват до Съединените щати без визи. Също така. Нещо, за което България също се бори и работи доста време. Така че цели и упорита работа за постигането им. Това е рецептата. Това ли е поуката за България? Мисля, че да. Аз не смятам и съм далеч от всякакви такива коментари, които чух, че нали еди кой си не ни обичал или пък нещо имал там, ние сме били черната овца и така нататък. Това няма никакво значение. Когато си решил и по волята на избирателите, които сте избрали, ти водиш държавата с към една ясно определена цел, трябва само да работиш здраво, за да можеш да я постигнеш. Това е. Кръгляване. Възможно притесненията за повишение на цените. Относно притесненията за повишение на цените в първите часове, буквално след приемането на еврото, да, наистина има такива случаи, но става въпрос по-скоро за недобросъвестни търговци, за изолирани случаи и държавата много бързо се намеси и даде заявка, че няма да позволи това да се превърне в една тенденция. Нещата са спокойни за тези няколко часа, през които сме тук и разговаряхме с различни хора. Те казват, че да, може би има леко увеличение на цените, но то не е драстично. Освен това, в ресторантите, в заведенията също нещата са съвсем нормални и дори няма промени в цените там. Когато преди една година имахме отново възможност да бъде, наш екип да бъде тук в Загреб и разговаряхме с различни представители на финансовите институции, те бяха направили някои изчисления, като например колко ще се увеличи цената на кафето, което е едно от емблемите на
Загреб и изобщо на хърватите, тъй като тук културата за пиене на кафе е доста голяма. Тогава те увериха, че цената на кафето в Хърватия ще остане една от най-ниските в Европа. Дали това е така, ще проверим буквално след малко, тъй като тук още е много рано, но ще отидем да пием едно кафе в центъра на Загреб, за да проверим цените. Малко по-късно ще проверим какво се случва на един от емблематичните пазари в самото сърце на хърватската столица, така че очаквайте нашите репортажи с актуална информация. Ива, нека да завършим така. Знаеш ли, на България предстои да влезе в еврозоната. Големи са страховете от превалутирането. Имаш ли някакви проблеми с това в Хърватия? За съжаление, не чух. Добре, ще приключим тук. Така или иначе, Ива ни обеща много интересни репортажи от тук нататък и в новините по света и у нас. И да, и ние с интерес също ще разберем дали има разлика в кафето там или в България. Все пак кафето е един от символите на нашия сутрешен бок, като се говорим за символи, така или иначе. Толкова по тази тема. Сега, заговорихме вече за цени, ще обърнем внимание на това, което се случва в нашата страна. Въпреки че са задължени, големите вериги и магазини в Русе не приемат изцяло излязло от употреба електрическо и електронно оборудване. За да не се изхвърлят обаче в общите контейнери, така да се наруши още една разпоредба. От община Русе монтират на 9 различни места в града контейнери, където вече ще могат да се предават също опасни отпадъци, осветителни тела, масла и даже препържена мазнина. Вижте. Природните ресурси намаляват. Човечеството генерира все повече боклуци. На планетата се трупат нови сметища. Как да се намали темпото? Чрез рециклиране. Само че у нас даже и да е регламентирано, че освен на пункт за вторични суровини, старите електрически уреди могат да се предават и в магазините, които ги продават. Всичко си остава на хартия. При вас приемате ли стари неработещи електроуреди? Не. А по закон не трябва ли да приемате? Не да ви кажа, в случай не приемам. Няма. А какво приемате? Тук имаме контейнери за събиране на стари кружки, батерии. В Русе работи друга фирма, която идва с камион на място, но тя приоритетно събира големи електроуреди, като стари телевизори, перални, печки. Затова общината поставя на 9 места в града пунктове за събиране на предмети, които могат да се рециклират. В тях ще се събират също всичко видове отпадъци разделно, плюс опасни отпадъци, например, кажем, лекарство. Това е вид отпадък, който гражданите не трябва да изхолят в общия контейнер. Идеята на общината се приема с одобрение от хората, които по принцип събират разделно отпадъците си. Малко или много трябва да се пази. За нас и да пазим чистота. Аз се дразня, като виждам буклуците, ребулка, ама не мога да обираме всичките хора буклуците. Винаги събираме разделно. Имаме си там, разделяме си. С моя мъж се занимава с тази час. Хартията събираме в отделни чанти, издаваме, но за нищожни стотинки, но все пак децата се научават да ценят. През миналата година на Русенското депо са изхвърлени 86 тона битови отпадъци и още 303 тона строителни. Близо 70% от отпадъците, които са занесени на сепарираща система, се депонират на регионално депо. 30%, които стават, те вече са от сепарирани разделения, са на пластмаса, метал, стъкло. Колкото и да рециклираме, у нас обаче остава фактът, че количеството битов отпадък на човек всяка година расте, като най-голям на 20% остава делът на пластмасата. А сега към подпалена фабрика в Габровско, в село Враниловци. На кадри се вижда как двама човека с качулки хвърлят течност по колите и по фабриката. Нейният собственик е нидерландецът Патрик Кайзер. Във фирмата работят 30 души. За щастие няма пострадали при този инцидент. Но от Зорница Илиева ще разберем повече за това подпалване. Зори, добро утро. Добро утро. Не е добро утрото. Няма спокойствие за семейството на собствениците. Виждате, те дойдоха рано тази сутрин с част от своите служители. Също притеснени изключително много са хората. Здравейте, кажете ни, представете се и ни кажете какво се случи. С вас да започнем. Добро утро. Аз съм Патрик Кайзер. Аз съм от фирмата. Тук ми търпих ми ужасен инцидент. Пълен унищожаване на един вървиш фирма в България. Сега дял ми са всичките институции да мобилизират
и да фанит извършителен на този ужас. Ми сме благодарен, няма настрадени хора. Слава Богу, да, няма пострадали. И трябва да чертай изключително бързо реакция на пожарни службите от Габрово, да не станаха по-голяма поражение тук. Да. Кажете, вие сте съпруга и съсобственичка на този бизнес. Кога стана точно инцидент? Още веднъж да повторим и какво се случи. Има информация, че има записани на камери ли са двама души, които хвърлят коктейл Молотов, предполага се. Да, да, да. Ами в... Разкажете ни. Да, в нощта на ранните часове на неделя, нали, от ударната вълна, жители на селото виждат, нали, как лица тук в, на територията на склада, подпалват халито, хвърлят бомби, разбиват автомобилите и разливат горивни течности. Нали, то се вижда и на камерите. Въпросът е, че всичко е, става много бързо и от, видно е от, нали, от записите, че... Е умишлено. То за всички е ясно, че е умишлено, да. Нали, има целта в случая, не е сплашване, така наистина целта е, нали, фирмата да приключи дейността си. Сега да кажем още веднъж, вашата фирма се занимава с преработка ли е това? Да. Крайната цел на вашата дейност е получаването на биодизел. Не, ние не произвеждаме биодизел, ние събираме нали, суровина, от обекти, суровина, старо олио или отработени мазнини, ги събираме в, на територията на цялата страна и се дава като суровина за преработка на биодизел. Да, това е в общи линии. Нали, пак моя мъж каза, намесата на пожарната наистина много адекватно, защото това тогава трябва да, нали, все пак има органи, които ще го установят. Надяваме се да го установят. Надяваме се тук, нали, бих искала също така да кажа, че очакваме в този случай, нали, тук става въпрос за, едно систем, за един системен турмоз, за, един, за едно системно и злонамерено отношение. Нали, от страна на кого? Конкурентен ли е този бизнес? Нали, разбирате, то, на вас как ви се струва? Кой има интерес утре, ако ние не събираме, нали, тези мазнини? Кой от цялото, нали, трябва да се търси? Кой има мотив? Кой? Питам ви конкурент. Това е за мен нетрадиционен бизнес, не е масов. Има ли конкуренти, които... Очевидно, вие сте най-големите, щом са. Това ви е основната база тук в село Враню. Ние не сме само най-големите, ние сме и най-коректните. Нали? В случая, тук става въпрос за отутре всеки един ще пострада, защото ако ние сме изградили за 11 години една система, която едни се събират едни бокуци, изнасят се, преди това тия бокуци са изхвърляни, давали са на животни, нали, използвали са за нелегално производство на биодизел. Ние това нещо сме го изградили в годините, създали сме системата, всичко е било коректно, изградили сме си клиентска мрежа и някой идва в момента, почуква на вратата и казва, ами тоя бизнес си ми харесва, я дайте си ми го. Разбирате ли? Нали? Сега, вие сте семейство, разбирам, вие сте Габровка, а пък вие сте нидерландец, така ли? Правилно ли разбрах? Точно така, да. Госпожо Мариана, как ви беше фамилията? Кайзер. Кайзер, кажете ми, това не ви ли напомня на тези мутренски времена на саморазправи, в които не ми харесва този бизнес, просто го унищожавам. Така ли? Но, да, вървете, да. Но това, това не е, нали, мутренските времена, това тук е, нали, във времето, нали, то си има предистория. Ако някой беше обърнал внимание, ако някой, нали, когато беше, нали, ситуацията с буса, взривения на служебен автомобил в София, когато после беше упражнен натиск върху нас, нали, от служители държавни, когато това нещото, всичкото това нещо се беше обърнало внимание, нямаше да стигнем до тука. Тоест очаквате разследващите органи да се свършат работата бързо и качествено. Един от нас в държавата, всеки
всеки един, ние сме коректни данъкоплатци, коректни работодатели, имаме извършване толкова много социални дейности и помагаме на града. Бихме искали тук наистина държавата един път за винаги да дойде, и да, а не всеки път нали, да се използва от други лица като апарат, нали, да се упражнява натиск върху нас и върху служителите. Благодаря ви наистина. Адекватно очаквате държавата да се намеси и този ад да приключи за вас. Доколко време ще възстановите дейността, ако ви позволят да разчиствате още днес? Това вече е въпрос на сметки, въпрос на време, въпрос, нали... Но колко души в момента принудително ще спрат да работят? Колко работници? 30, нали, служители на фирмата. И, нали, пак повтарям, тук става въпрос за много специфичен бизнес. Нали, разбирате? Нека наистина да се замисли всеки един от нас. За какво става въпрос? Благодаря ви, успех. Това са реакциите на собствениците. Зорница, благодаря ти. Надявам се, че извършителите ще бъдат намерени, разбира се, на бърза реакция от институциите. Разчитаме и в този случай. Иначе ръст на болните от грип в Бургаско се наблюдава. Регионът е на прага на грипна епидемия. Не се очаква и извънредно заседание на областния кризисен щаб, който да реши дали да обяви ваканция за учениците. Подробностите за ситуацията в морския град очакваме да разберем сега от Давид Сокнаров. Давид, добро утро. Добро утро. Точно така, днес се очаква да се съберат здравните власти, представители на общините в Бургаска област, от инспектората по образование, така че да се анализират всички данни. А днес РЗИ ще предложи да бъде обявена грипна епидемия в Бургас и региона. Какво налага това? Сега ще ни каже доктор Мирослава Киселкова от здравната инспекция. Добро утро. Добро утро. От началото на 2023 година се забелязва повишаване броя на случаите на ОРЗ и грип в региона и съответно повишаване заболеваемостта. Така че анализа, който правим ежедневно на базата на събрани данни, показва, че ние сме в предепидемичен период. И се изготвя анализ и доклад към областна управа, за да се направи предложение за обявяване на грипна епидемия в региона. Какво показват данните за изминалата седмица? Какъв е броя на болните и какъв е прага, след който трябва да се обяви грипна епидемия? За седмицата 2 януари и 8 януари болните като бройка са 383. Заболеваемостта е 194.11 промила. В епидемия влизаме, когато случаите станат 467, а заболеваемостта 236.68 промила. Точно на прага сме, доколкото разбирам, от тези болни, каква част от тях са деца и преобладават ли те? Най-висока е заболеваемостта от ОРЗ и грип при децата от 0 до 4 години, следват децата от 5 до 19 години. Най-малка е заболеваемостта в възрастовата група от 30 до 64 години. Така че при малките деца е най-висока, при децата е най-висока заболеваемостта. Ако днес бъде обявена грипна епидемия, какво се случва, какви мерки влизат в сила? Мерките са преустановяване на плановите операции, преустановяване на свижданията, засилен филтър в детските градини и ясли, преустановяване на профилактични прегледи и имунизации и предлагаме спиране на децата от училище, но тази мярка би била ефективна, ако тези деца наистина си останат вкъщи, а не се съберат на едно друго място, за да може пак да се обменя вируса. Така че тези специфични мерки, без общите мерки, които трябва да се спазват за една въздушно-капкова инфекция, нали, няма да имат ефект. Какъв е срока, ако бъде обявен днес грипна епидемия? Колко време ще действа тя?
Практиката показва, че за една седмица обявяване на грипна епидемия е периода, в който ние можем да проследим как се движат данните и да вземем решение след една седмица дали да бъде продължена тази грипна епидемия или да бъде прекратена. Можем ли да кажем, има ли установени случаи на хора от грип тип А и тип Б, които сте установили вече? Освен повишената заболяемост, условие за обявяване на грипна епидемия е наличие на циркулация на грипен вирус в региона. Ние имаме потвърдени 4 случая от Националния център по заразни паразитни болести на грип А, който е под тип H1N1, пандемичния грипен вирус. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, днес очакваме да бъде свикан и щаб, от който да разберем дали ще бъде обявена грипна епидемия, но всичко показва, че това най-вероятно ще се случи, тъй като са нараснали доста болните. Призив, може би, към всички хора да се пазим в момента, тъй като много вируси циркулират, както разбрахте. Точно така, Давид, благодаря ти. Не ни остава друго, освен да се пазим, защото знаем расте заболеваемостта, за съжаление. Но в следващите минути ще говорим за българските държавни железници, за тяхното състояние, за тяхната модернизация, за реформите, осъществени или не. Разбира се, с поглед към някои инциденти, които станаха в последно време. А при нас е инженер Атанас Атанасов, изпълнителен директор на БДЖ. Здравейте и благодаря сте при нас. Добро утро. Добро утро. Господин Атанасов, да започнем с инцидента, който стана малко след Рождество Христово в Сърбия. Засегна ли той трафика международния към България? Използваме ли ние това трасе? И разбира се, с поглед към операцията, в която имаш някои проблеми. Като цяло, самият трафик засяга движението на влакове между двете страни, тъй като реално движението между Пирот и Цари Брод е прекъснато на 100%, няма възводни движение. С изключение на възлата, които обслужват самия инцидент и отстраняване на проблемите с него. В момента има ограничение въведено за границите на между Турция и България, също връзка с инцидента, поради това, че не могат да се пренесат влакове, които преминават транзит през страната и предстоят доста влакове, които са от България за Република Сърбия същевременно. Нали, след отстраняване на този проблем, веднага ще се предприемат мерки за тяхното пускане. Колко са влаковете, които предстоят? На територията на страната в момента има около 8 влака, които са транзитни, плюс още 6, които са от страната България за посока Сърбия. Колко време чакат вече? От момента на инцидента до не момента... Не могат да бъдат пренасочени? Значи могат да бъдат пренасочени през Видин или през Русия граница, но това се е решение на оператора, който, нали, който не който движа, който реално експлоатирава, който осигурява превоза. Инженерът Атанасов, буквално дни след този инцидент ни гостува заместник министър на транспорта господин Топчийски. Още тогава той прояви оптимизъм, че до дни казуса ще бъде решен, само че все още не е. Има ли голямо забавен от сръбска страна и защо? Защо ние още в първите часове им казахме, че може да помогнем, да изпратим техника, те я поискаха едва преди няколко дни? Ами на практика, значи господин Папучийски с основание казва, че се стара и прави опити със съответното между сръбската страна и българска страна да направим всичко възможно да помогнем за решаване на този проблем, но разбира се, сърбите сами по себе си преценяват дали имат необходимост или нямат. Вследствие на поискането на нашата помощ, ние сме осигурили. В момента знам, че се работи на място на инцидента, прави всичко възможно те да бъдат. Да бъде възстановено и може би в рамките на няколко дни това ще се осъществи. Има ли подценяване от тяхна страна? Еми силно казано, все пак това се е приоритет на тях. Те сами се преценят доколко могат и как могат да се справят с проблема. А защо имаше проблем с крана, който изпратихме? Не. Тяхната страна ли е вината за този проблем? Не, в техниката. Значи, доколкото съм запознат, колеги, от железопътна инфраструктура, проблема не е с самия кран, с железния път, по който се движи крана, тъй като състоянието на железния път може би е доста така фрапиращо им до лошо. И въпреки желанието страна на сръбската страна да направи тези ремонти по-бързо, тъй като имаше предвидени такива намерения от март, април съответно да бъде спряно движението за ремонт, просто това изпревари събитието и така стана, че на практика инцидента допренесе за да създаде се проблем. Да се пренесем и у нас в крайна сметка. Има ли проблеми с кои участъци знаете ли в железните пътища у нас? Такива, които искват ремонти, където трябва да бъде проведен, за да се предотвратят такива инциденти? Ами, за разлика от Сърбия, при нас ръководство на Национална компания за пътна се старае да се покрива голяма част от проблемните
места, тъй като основно в момента като доста ремонти, които са по разни програми на база, нали, обновяване на железния път, но има места, които наистина се поддържат изцяло от тяхните сили и тяхните възможности. Не казвам, че са зле, но наистина имат нужда от малко на места. Високорискови къде и колко? Силно казвам, високорискови в рамките на допустимото, всеки един участък в момента може да бъде използван. Няма такива участъци, които доведат до такава предпоставка да имаме такива притеснения от гледна точка на стадата ситуация. Възможно е да стават инциденти, все пак, нали, говорим за техника, говорим за съоръжения, които с годините се поддържат, но на практика, нали, силно казвам, че би довело до някакъв голям проблем в момента. Само, че сега станаха няколко инцидента. Въпрос на случайност и някакво съвпадение, че се струпаха ли е, или просто се показва, че наистина реформата в БДЖ, това понятие, което толкова често се употребява, всъщност не се е случила по някаква причина и не се е случила с темповете, които трябва, по начина, по който трябва. Вижте, за реформа силно казано да не се случва. Стараем се в момента. Ръководството намираме оптималния вариант за работа. Наистина има доста допуснати пропуски, които, нали, с времето са наслагали в времето и са довели до тези инциденти. Сега няма да крием състоянието на подвижния състав, който е над 40 години. Нали, правени са опити във времето, се възстановяват влакове. В момента текат капитални ремонти, възстановени са около 15 локомотива Шкоди. И в момента има подадени за ремонт още 3 броя от тях и още 2 чакат за ремонт. Колко струват тези ремонти? Ами тези ремонти не се струват доста като суми. Значи средния ремонт, един капитален ремонт на един локомотив типа Шкода възлиза от порядъка на 3 милиона лева, нали, като сума. Колко би струвал нов? Нов струва около 6 в момента. Той, който е купен, Siemens Smartman, който ползва в момента БДЖ, в момента му цена е около 6 милиона. В дългосрочен план не трябва ли точно към това да се върви към нови мотриси, нови вагони, а не ремонти, които също струват доста пари? Значи, в момента тече програма за обновяване на вагони и локомотивния парк, не на БДЖ, в случая в плана за възстановяване и устойчивост. Там Министерството на транспорта е създало комисии, които са определили параметрите и в момента продължават да определят необходимостта и точността на подвижния състав, който трябва да бъде. И там се говори за купуване изцяло на нов подвижен състав. БДЖ в момента с наличния ще прави опити да закупува също нови локомотиви, но това е пак въпрос на сметки, въпрос на анализи. Но реалната ситуация показва, че в момента е необходимо да се инвестира средства в нов подвижен състав, колкото се търси начин да се възстановява стария. Запалените локомотиви, за инциденти, за които казаха, те ремонтирани наскоро ли са били? Какво им било състоянието? Каква е причината да се самозапалят? Значи на практика тези локомотиви, пак да кажа, са над 40 години. Точно тези локомотиви, които са запалени, са влизали в голям процент на ремонт. Те са извършвани технически прегледи при тях. Кога последно? Ами на практика те на определени километри са точно тези, не съм гледал като сега, но всеки път, когато локомотив минава от състав на ВАК, състав на ВАК, задължително мина през депо да бъде извършен такъв технически преглед. На база тези тенденции ще бъде обърнат внимание на персонал, който обслужва тази част на локомотивите и съответно ще намерим начин да подобрим самото извършване на този преглед и да не се допускат подобни инциденти. Това не е казано, че в това състояние, което са локомотивите, ще бъде избегнато на 100%, но ще постараем. Колко са такива от тогава, така да ви попитам инженерът Анасов? Извинявайте, обаче ние още помним кардам. От 120-130 локомотиви, които се ползват в момента в БДЖ, мога да кажа, че само 15 са реновирани и 15 са новите. Значи, порядъка на 60. Но от тези колко 60... те са в движение? Ами в момента в експлоатация 121 локомотива необходими за експлоатация на този график, който е в момента. Но само 15 са ремонтирани. 15 са ремонтирани и 15 са нови. Всичко останало е в 100 средна са стари. Възраст 40 години. Там, някъде, да. 100. Около стотина. Да ги бъдем по-така лошо, но да речем 80% от стотината на броя. Значи въпрос на време да става такива инциденти. И това звучи ужасяващо. Извинявайте. Ми ще направим всичко възможно да не се допуска. Това е номер едно, задължение номер едно, от гледна точка на изпълнение на тези ремонти и съответно и в изпълнение на програмите за реновиране на останалата част от локомотивите, които трябва да бъдат реновирани. И тук вече може би е място, което трябва да обърнем сериозно внимание за начина и търсене опита да се купят нови съответно локомотиви, независимо от плана за възстановяване. Защото БДЖ само по себе за да бъде конкурентна пазара, трябва да се постарае да направи всичко възможно да подсигури подвижен състав, който да бъде гарантираш превоза и съответно да покрие необходимите изисквания на нашите пътници. Тези 80, които споменахте, колко често минават технически прегледи?
Те си имат параметри, които изискват и на практика на всеки, примерно два дни, този локомотив задължително минава през локомотивно депо. Какво е финансовото състояние, извинявай си, Мо, какво е финансовото състояние като цяло на БДЖ, защото сега си говорим за пари, очевидно. И за първи път излезе на печалба преди няколко месеца, макар и значи, БДЖ товарни превози на практика в момента е на печалба. БДЖ пътски превози, както знаете, е субсидирано от държавата и голяма част от разходите, които се извършват в него, са предимно пари, които са дадени от държавата. И точно това е място, където трябва да бъде внимание, че тези пари наистина трябва да бъдат изхарчени правилно и основателно, за да покрием изискването на пътниците, които са реално са нашите работодатели реално. С какъв бюджет разполагате годишно? За момента бюджета на БДЖ пътски превози е около 100, не около, казвам чисто годишно, на 188 милиона е като субсидия, плюс около 50 милиона приход от собствената дейност. А колко би трябвало да бъде, за да сте спокойни? Ами ако бъдем реалисти, бюджета трябва да бъде много повече над това. Значи в момента, като правим сравнение с други европейски държави, може би БДЖ е с най-малкият бюджет, който е отпуснат като превоз на пътници. А билета трябва ли да бъде по-скъп и това ще отговаря ли на качеството на услугата? Сама по себе си билета би трябвало да бъде по-скъп, но все пак държавата прави всичко възможно чрез тези субсидии, чрез начина по който да бъде социален, да има, да, точно така. Да бъде достъпен за клиенти, да бъде основен в превоз. Това е отновено на ПДЖ. Няколко пъти вие, а и заместник министър на транспорта, спомена състава на работещите в системата, които от една страна са така, някои са и предпенсионна възраст, други казват една 40 години, няма обновяване. На какво се дължи? Това е само ниското заплащане. Ами, вижте сега. И каква е средната заплата, кажете? Ами, средната заплата, мога да кажа, че средната заплата в момента в БДЖ пътски превози е 1090 лева. Говоря средната основна заплата, а БДЖ товарни превози е около 1110. Което наистина за сектора при конкуренцията, която има от страна на другите превозвачи, е доста ниска. На практика в момента даже ще водим преговори с синдикатите на база увеличение на минималната работна заплата. Колко може? Ами за момента може да коментираме около 10% ръст на работа. Допускаха 15, ако не ме лъжа. Ами така е по залегнато по бюджет, така е по залегнато и по колективен трудов договор. Значи реалното увеличение на работата заплата минимата промени и работата заплата на нашите служители. Има ли дефицит на кадри? Да, дефицитът е доста голям, особено в тази част, която е за ремонт, локомотиви и вагони. И особено в маниерната дейност, в самата маниерна дейност, дефицита там е осезаем и видим. Не казвам, че и машинисти няма, но там за момента все още има някаква допустима норма, която въпреки нарушенията, които прави БДЖ, често излиза на показ заради глобите, които плаща заради извънредния труд, все пак покрива, намира начин да покрие работното време, да подсигури влаковете с персонал, който да ги обслужи. Налага ли им се да дават по-дълги дежурства, конкретно за машини? Ами в една ситуация, която изисква налагане и оставане в някакъв инцидент, задължително там се принуждава да дават допълнително извънреден труд. И на практика, за да покриеш един график, при наличие на болен или на някой друг, който няма възможност да дойде, трябва да го покриеш с човек, който реално ще положи извънреден труд. За да обобщим всичко, за което говорихме до момента и за състоянието на цялата мрежа, и за състоянието на влакове и вагони, и за липсващите работници, кога пристигането на време на влак няма да е новина? Ами вижте, на практика от няколко месеца насам има така подобрение в реализацията на графика на движение на влакове. Мога да кажа, че след октомври месец, като изключим първи няколко дни, в момента графика е над 92-3% изпълнение, което за разлика от предишните моменти беше доста голям проблема. Всеки един влак закъснял се анализира и се прави анализ защо се получава това нещо, се правят опити наистина тези влакове да тръгват на време и съответно да пристигат на време. Но пак има неща, на които самите служители самото време не може да влияят, тъй като има инциденти, има други неща, много са чести случаите на катастрофи, много смисъл на бъснати автомобили по прелези, легнали хора пред влакове. Вандализъм което също няма, така. Да, вандализъм другото, което също оказва влияние. Но на практика стараем се и ще правим всичко възможно. Този процент да бъде много намален, съответно хората не са да получават една добра и комфортна услуга на превоз. Благодарим ви много, инженер Атанас Атанасов. Не остана време да поговорим за тези инциденти и за вандализма, както и за модернизацията и конкретните намерения и тези реформи, които постоянно говорим в държавните железници. Ще си оставим за следващ разговор, защото това са много важни неща, които винаги трябва да обсъдим. Винаги сме на среща и сме
готови да отговорим каквото е необходимо. Само да сложим в контекст и това, което казахме, и за това така приключваме. В Европа и в световен мащаб железопътната мрежа и влаковете са предпочитания транспорт. И си пожелаваме това да се случва и в нашата страна вече все повече. Ще направим всичко възможно да стане факт и да наистина железопътния превоз да бъде предпочитан и не само в Европа, а и в България. Да, но. Значи това са амбициите на БДЖ. Благодаря. Абсолютно. Всичко ние продължаваме да само след секунди с темата Шейново. Останете с нас. И сега към Шейново, където пред болницата се очаква брифинг на нейното ръководство. Очакваме този брифинг да разберем и повече подробности за проверката, която беше направена. Разбрахме за административните мерки, които ще бъдат взети, но цялата тази проверка и резултатите от нея ще бъдат предадени и на прокуратурата. Така че с тези административни мерки и наказания няма да се приключи най-вероятно. Твърде възможно е да има и наказателни такива рестрикции. За това ще говорим след малко с адвокат по медицинско право. Виждам, че колегите се подготвят за този брифинг. Той е много важен, защото наистина фокусира общественото внимание. И за момента това, което разбрахме от информация. Информацията вчера е нарушение на четири различни нива. Също така най-вероятно ще има поне трима наказани, макар и административно за момента. Добре. Виждаме, че вече са готови. Нека да отидем към брифинга. Ами аз до сега давах доста коментари по отношение на това какво се е случило. Така че вече няма първи коментар. Това, което мога да коментирам сега, е доклада, който в петък след обяд получихме от медицинския одит. Този доклад не беше изненада за нас, защото голяма част от нещата, които са отразени в него, съвпаднаха с нашата вътрешна проверка, която ние предварително си бяхме направили. Именно да установиме какво точно се е случило, как точно е станала самата размяна на бебетата, кои хора евентуално са имали някакъв пропуск или някаква вина в този случай. И на базата на тази наша вътрешна проверка, още в петък, преди да излезе доклада на медицински одит, аз наложих дисциплинарни наказания на трима човека. Това е старшата акушерка на неонатология, началника на неонатологично отделение и дежурния лекар, който е изписал бебетата от неонатология. Какво се изразяват наказанията? Те са дисциплинарни наказания по кодекса на труда. Какво значи това? Предупреждение за уволнение или? Точно така. Да, като допълнително старшата акушерка е освободена от поста, който тя заема и е понижена в длъжност. Спрямо проверката са нарушени поне 4 текста. Какъв е вашият отговор на това и каква гаранция има, че след време няма да се повтори случая? Каква гаранция давате вие? 4 текста от кое? От стандарта по неонатология. Да. Вижте, това е малко стандартно описание. Ние преразгледахме пак още преди заключенията на медицински одит всички наши протоколи и стандартни процедури, които имаме за пътя на бебето от неговото раждане до неговото изписване. И съответно започнахме да преработваме тези стандарти, не защото имаме пропуски в тях, а за да можем да изградим много по-ясни и много по-точни взаимно връзки, така че да няма никаква възможност за пропуски и за каквато и да е била грешка. Да разбираме ли, че... Освен това, чакайте само нещо да кажа, което е много важно. Освен това, направихме едни две промени, които вече изпълняваме от края на седмицата. Тези промени касаят изписването на бебето, които считаме, че са изключително важни, за да няма повече такива случаи. Не само в нашата болница, ами където и да е в друга болница, защото вие знаете, че има проверки по всички болници в страната и всички болници работят така, както ние работиме. Тези промени се изразяват в следното нещо. В този фиш, който ние използваме, който е стандартен фиш, образец от Министерство на здравеопазването, в който при изписването на майката ние пишеме кой е предал бебето на майката и този човек се разписва в този фиш и срещу него се разписва майката, че тя е получила бебето.
там въвеждаме две допълнения. Едното допълнение е, че освен акушерката, която дава бебето, ще се разписва още един служител на болницата, най-вероятно или дежурна акушерка, ако това е в рамките на извънработно време, или старша акушерка, или главна акушерка, ако това е в рамките на работно време. Тоест, ще имаме два подписа от страна на администрацията на болницата. Тоест, ще имаме двойна проверка. Майката, която до момента се е разписала на този лист и с подписа си е удостоверявала това, че ние даваме нейното бебе, което тя е родила, каквито подписи има в тези листове на двете майки, и които собственоръчно написват пола на бебето, сега караме тези майки да написват собственоръчно номера на гривничката на бебето под този документ, който е официален. По този начин ние ще имаме контроли от страна на родителите. Така че ще имаме на практика троен контрол. Двой контрол от наша страна и контрол от страна на майката. Така че по този начин... Доктор Велев, ще поемате ли отговорност за този случай в крайна сметка? В студиото на БТВ заявихте, че ще поемете така отговорност. Сега ще го направите ли? Аз ви казах, че винаги съм готов да поема отговорност и отговорността е на един морален акт. Въпрос на това дали така аз със своето действие съм допуснал да се стигне до този случай. За момента не виждам такава причина. Напротив, така виждам моята роля в това да изградя максимално бързо да подобриме нашата система за работа и за изписване на бебетата, защото в крайна сметка това, което е най-страшно от този случай, е това, което се случва с семействата и това, което би се случило с доверието между нас и нашите пациенти. Ако ние не успеем много бързо да преодолеем този случай, това ще бъде катастрофално. Доктор Велев, вие казахте, че една от сестрите ще бъде понижена, а с другите служители на болницата всъщност какви ще са наказанията? До момента сме наложили тези наказания на базата на проверката, която ние сме направили. Разбира се, ние очакваме резултатите от най-важната проверка и това е проверката, която се прави от досъдебното производство. Ако оттам излезат някакви данни, че има нарушения, съвсем естествено, че аз ще взема и други мерки. Някой от вашите служители дойде ли при вас да ви каже, че мисли, че може той да е допуснал тази грешка? Вижте, ние също разпитахме доста хора. Първо минало много време. Голяма част от хората не си спомнят този случай, защото това е една текуща дейност за нашата болница. Така че всички го премисляме, но пряко някой да е дошъл и да каже аз съм виновен за това нещо, няма, защото просто това е... Няма как да се случи. Това е някакъв, аз го казах и преди, нис от някакви случайности, които в крайна сметка са довели до този нелеп инцидент. Аз лично персонален контакт с двете родилки нямам, но се срещнахме с адвокатите на двете семейства. Предстои ни нова среща. С тях постигнахме едно единомислие и то се състои в това, че както ние, така и те смятат, че е добре максимално бързо децата да се върнат на биологичните си семейства. Нещо, с което всъщност ние истински се надяваме да стане час по-скоро. Каква е процедурата? То не става просто и така решаваме и разменяме. Това не мога точно да ви кажа каква е процедурата, защото това е все пак някакъв юридически казус. Но така или иначе, те изразиха така увереност, че работят в тази насока и се надяват това да стане час по-скоро. Ние също се надяваме. Чухме брифинг за медиите на доктор Румен Велев, изпълнителен директор на Шейново. Той ще продължи по-късно още подробности в емисиите. Сега коментираме темата тук в студиото с адвокат Калина Михайлова, адвокат по медицинско право. Здравейте. Здравейте. Госпожо Михайлова, преди да се насочим към тънкостите и това, което чухме като променени процедури в болницата, един по-голям и важен въпрос. Вчера разбрахме, че може би е възможно да не се стигне до дълга съдебна на сагата, и като съставените актове за раждане са верни и децата и родителите са правилно вписани. Така ли е това? И тук разчитаме на това майките доброволно да разменят своите деца ли?
Към този момент, както първоначално бяха изнесени данните, се породи съмнение дали актовете сами по себе си като акт за гражданско състояние съдържат коректни данни. Това вече е посочено поне в общественото пространство е факт. От тук насетне с оглед оспорване и доказване на произход, това зависи вече от доброволността на майките. Дали някой от тях ще оспори действително произхода на детето, което в момента отглежда и съответно на това, което се намира в другото семейство. Ако се пристъпи към едно признаване на грешката и от двете страни, би могло да се стигне до една доста по-бърза процедура, по която да бъдат установени и децата да бъдат настанени при биологичните си родители. Това, което чухме сега от директора на Шейново, че те са заявили такава готовност и желание бързо да се приключи казуса, така че е възможно да не се стига до години в съда, така ли? Категорично, да. Може и по-бързо да се случат. И още едно уточнение, понеже от вчера, когато станаха ясни наказанията на хората, които работят в Шейново, на 4-ма поне от тях или на 3-ма, немалко хора се запитаха сам с това ли ще приключи всичко. Възможно ли е да има индивидуални искове от самите родители към други хора, към болницата или с тази административна мярка ще се приключи? Вчера в брифинга на контролния орган на Изпълнителна агенция по медицински надзор всъщност не стана ясно какви точно ще бъдат наказанията. Един от експертите към контролния орган посочи, че те ще бъдат в финансов аспект, т.е. ще бъдат санкционни мерки, глоби към конкретни, да, глоба към конкретните нарушители, като казаха, че са персонифицирани 4 лица. Не се посочи дали ще има някаква санкция спрямо лечебното заведение като юридическо лице, което всъщност е допуснало тези пропуски в администрирането въобще на правилата и на провеждането на контрола. Стана ясно, че само конкретни субекти, като посочиха длъжностите на лицата, ще бъдат санкционирани. Административната мярка обаче и тази отговорност, която те ще поемат в финансов аспект, категорично не отменя възможността да се търпи както наказателна, така и гражданска отговорност. Наказателната отговорност във връзка с воденото вече досъдебно производство, а гражданска отговорност може да се води от страна на претърпелите неимуществени вреди семейства, във връзка с това, че те все пак са поставени в една прецедентна ситуация, която категорично коства дълбоки емоционални увреди. Чухме какво ще предприемем болницата като мерки от тук нататък и по-добра организация, която се обещава. Най-вероятно подобни неща ще предприемат и други АГ болници. Въпросът е, това достатъчно ли? Показа ли се в системата пропуск до момента или абсолютно инцидентен случай, случайност? Те системата и до сега изглежда от това, което чухме, доста сложна, комплексна и така, която не допуска такива инциденти. Категорично предприетите мерки въобще в правилата при изписване на новородени и майките са съобразени с това да бъдат максимално ограничени рисковете от допускане на подобни грешки. Подобни грешки са факт в редица държави, не е прецедент в световен мащаб. У нас обаче е прецедент, поне стигнал до общественото достояние. Надяваме се да е единствен в страната. За пореден път обаче виждаме нещо, което категорично не съответства на изискванията за една толкова обществено значима сфера като здравеопазването. Наблюдава се един последващ контрол и отново Изпълнителна агенция по медицински надзор започна проверките постфактум, след настъпване на определена грешка, било то техническа, човешка и каквато и да било. Искате да кажете, че ги е нямало до сега в процеса и не са правили мониторинг на заведението? През 2016-та е последното разрешение на болница Шейново, в което е повишено нивото на компетентност на отделението по неонатология. Тоест, от второ е минало към трето ниво. За получаване на ново разрешение се минава през една административна процедура през медицинския надзор. Те тогава трябва да разгледат всички правилници, които са предоставени за да се реализира повишаване на нивото на компетентност. Това са 7 вече години, в които този правилник е действал. Преди 7 години медицинския надзор не е констатирал нередностите, които констатира днес. Въпросът е това дали се дължи на промяна в правилника или тогава е било неглижирано, дадено несъответствие с изискванията на закона. Всичко изглеждаше доста подредено. В крайна сметка това с гривничките включително би трябвало да бъде уредено. Индивидуални са номерата, гривничките са фабрично еднакви, бебе и майка. И ние продължаваме да се питаме как се случи
цялата тази драма. В крайна сметка, как пък може не само 3-4 има души, това са поне около 15 души на смяна в различните дни и никой не е забелязал тази грешка. Първо и второ, сега чуваме още подписи ще се слага при изписването. Само, че то когато се слагат механичните подписи при изписването, това означава ли задължително по-добър контрол? Проблема с контрола е не от вчера. Проблема с контрола е във всяко едно лечебно заведение от гледна точка на липсата на кадрова обезпеченост. Фактът, че липсват кадри е повече от ноторен и всички знаем, че това е основен проблем в здравеопазването у нас. Повишаването на контрола следва да бъде ефективно, а не само формално по документи. Доколкото разбрах от изнесената информация в медиите, проблема не е в разменени гривни. Проблема е в действително не съответствие между номерата на гривните, което... Разменени бебета, буквално, защото съвпадат номерата дори с картончетата, които са на легалцата и пак питам, никой ли не видя разминаното между гривничка и картонче на легло? По-обезпокоителното е, че от страна на ръководството на лечебното заведение се поставя този въпрос прямо майките. Разбирам високата натовареност и с дълбоко уважение следва да се отнасяме към медицинската дейност изцяло, но в такъв случай, в който майките са повече от емоционално разклатени, все пак става въпрос за раждане. И смятате, много кратък отговор. За умисъл може ли да става въпрос в някои от родителите или пък в някои от персонала? Странична намеса. По мое мнение, това е категорично изключено. Тоест, говорим за объркване. Да се надяваме, че то наистина ще се разреши без дълга съдебна каза, както сага, както и вие уверихте. Много ви благодаря, адвокат Калина Михайлова. Следват новините в 8. Добро утро, уважаеми зрители, казваме на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Започваме с политическите анализи в предаването. След върнатия втори проучвателен мандат, вчера от Продължаваме промяната с празна папка. Какво следва тук нататък? Де юре и де факто и за Продължаваме промяната. Обсъждаме сега с Радостин Василев. Здравейте! Добро утро! Един интересен сюжет вчера се случи по време на връщането на тази папка. Президента остана на разговор с представители ваши, за да се обсъди вариант, в който се даде трети мандат на Демократична България и се получи подкрепата на ГЕРБ. След това се направи едно уточнение. Договорка с ГЕРБ не може да има, съгласие по политики – да. Обяснете ни как така. Ами ние в самото начало, още преди да бъде връчен който и да е от трите мандата, казахме, че сме готови да разговаряме за национални политики, които са от значение за развитието на България. Независимо дали мандата попадна в ГЕРБ, дали ще попадне третия мандат в Демократична България, наистина има теми, по които българското общество, българските политици, политическите партии трябва да се обединят, ако искат да има въобще развитие на държавата. Дали ще сме в опозиция, дали ще се подкрепи такова правителство, е без значение от гледна точка на това, че тези теми трябва да се реализират и по плана за възстановяване и устойчивост, и по енергийната независимост на България, и по намаляване на неравенствата и социалната политика. Изоставането тези 3-4 месеца, липсата на действащо правителство, вече започва да се отразява. Това означава тези думи. Изявяваме готовност да разговаряме по подкрепа на политики, но това в никакъв случай не означава, че бихме подкрепили правителство. Господин Василев, обяснете ни разликата между мандатите. В първи мандат ГЕРБ излиза с предложение за кабинет. Вие от парламентарната трибуна казвате, този кабинет предлага програма близка до нашата, но няма да го подкрепим. Втори мандат е при вас. Предлагате програма, която казвате е общо национална. ГЕРБ казват, да, това са приоритети, по които вече даже се работи някой от тях, но и няма да ви подкрепим. Сега идва трети мандат. Защо в трети мандат нещата да се случат? И аз това питам и по-скоро считам, че е невъзможно да се случат, ако спазваме политическата логика и изобщо събитията, които се случиха между първи и втория мандат. Когато ГЕРБ представиха своя вариант за кабинет, когато те показаха и програмата на този кабинет, не си спомням някой от промяната да е казвал, че това е нашата програма. Много близка каза Андрей Гюров от парламентарната трибуна. Да, във втория кабинет имаше даже по обвинение, че сме им взели приоритетите, типично за ГЕРБ, но сега в момента сме предоставени пред ситуация, в която две диаметрално противоположни партии. Вижте, Продължаваме промяната и това хората трябва да го разберат много добре. Продължаваме промяната има подкрепата на над 500 000 българи.
Тази подкрепа се формира освен по начина, по който тази партия изгражда своето лице и по това, че тя се противопоставя на модела ГЕРБ. Всяка заигравка с този модел извън общонационални политики, търсене на консенсус по много важни теми за държавата, дори включване в едно общо правителство, би означавало много сериозен щета върху тази подкрепа и аз мисля, че по-скоро съм песимистично настроен. Но нали казахте, програмата е важна, приоритетите са важни. Ако те застанат за това нещо, много е важно, но аз не съм сигурен, че националната програма на България е в дневния ред на ГЕРБ. И ще ви кажа пример. Хипотетично си представяме, че мандатът отива в Христо Иванов и той се опитва, защото той има огромно желание да намери това ръбче, върху което да събере всички несъвместими проекти, вероятно. Как очаквате вие ГЕРБ да подкрепи истинска съдебна реформа, отстраняване на Гешев, като и същия този Гешев ги пази? Ако не е тази прокуратура, половината от ръководството на ГЕРБ ще са с повдигнати обвинения. Повдигнати министри са повдигнати. Карате го в Народното събрание за обсъждане този законопроект и да видим най-накрая. Било за КПКОМПИ, било за конституционна промяна, дека да ги видим нещата, защото иначе са само приказки. Хайде, ама ние гледаме изборен кодекс, за да помогнем на ГЕРБ и на ДПС да фалшифицират изборите. И ние това казваме. Хайде, ама не се случва. Това е разликата, че има диаметрално, екзистенциално различни разбирания в двете партии за правене на политика, за начин на комуникация. Ще ви припомня нещо от преди 20 дни. Радомир Чолаков, председателя на правната комисия, подвикна от трибуната на Христо Иванов. Господин Иванов, вие вярвате ли ми, че аз искам да направя съдебна реформа? И господин Христо Иванов му каза, ми не ми вярвам. Ми ние не вярваме. И заради това сме изненадани как може да се очаква ние и ГЕРБ да подкрепим кабинет на Христо Иванов. Това е моето лично мнение. Аз смятам, че е невъзможно. Какво ще реши партията, ако наистина ГЕРБ са решили да започне прочистването, то трябва да започне от техния лидер, от голяма част от ръководството им, но това прочистване няма да стане без повдигане на обвинения срещу тия хора. Това е истината. Всичко друго са двуличие пред обществото и опити да изглеждаме диалогични. Каква кой диалогичност? На кого вярва и кой на кого се доверява? Да продължим в разсъжденията си на тази линия, защото Демократична България беше посочена от всички по различен начин. Сега, вчера от ГЕРБ чуваме, ние са Демократична България, сме от едно политическо семейство и ние сме си партньори по презумпция. Татяна Дончева беше в нашото студио и каза, аз не разбирам защо пришиват Демократична България с Продължаваме промяната. Едните десни, другите леви. Не може да си поделите нещо, Демократична България, струва ми се. На мен ми се струва, колкото повече слушам лидера на ГЕРБ, че той се опитва с такъв тип изказвания да прави интриги между Продължаваме промяната и Демократична България. По-скоро да ги дърпа от това, че ние имаме синергия между двете парламентарни групи. Вижда се, че имаме покритие по интересите. Вижда се, че антикорупционната политика е част от нашите програми. И в правителството, което беше свалено редовното, се видя, че там се работи добре между Продължаваме промяната и Демократична България. Така че това е по-скоро опит Демократична България да бъде извадена и да бъде вкарана в руслото на ГЕРБ. Ще успее ли? Ако успее, това ще е края на Демократична България. Категорично. А Татяна Дончева, нейното изказване леви, десни, Продължаваме промяната категорично, ако погледнете начина на формиране на приоритетите, точно по средата. Има социални мерки, има и развитие на бизнеса, така че това е типична центристка партия. Аз вчера, между другото, ви гледах на живо с госпожа Дончева, тя не пропусна възможността да ме обиди от вашето предаване. Някаква обида, каза за мен, която жълти медии тиражират. Аз използвам възможността да й кажа, че преди 26 години на днешната дата, ако си спомнете, ние се отървахме, уж се бяхме отървали от такива като госпожа Дончева, но за съжаление не се е случило и в едно друго студио преди няколко дни казах, че наистина е време за операция чисти ръце в българската политика и такива динозаври като нея да не се появяват повече в политиката. Може би тя не може да си прости, че заради това, че аз преди време казах истината, тя завинаги е задраскана за българската политика. Никакво ново не може да има с Татяна Дончева, Емилия Масларова, Румен Овчаров, Румен Петков и такъв тип политици. Това е истината. Но тя каза нещо за стани да седна, че такава е риториката напоследък, и то в пряк смисъл, цитирайки ваши думи, така тя ги е разбрала. Само обяснявам вчерашните и... Не е стани да седна, защото ние наблюдаваме 30 години тотален застой. Този преход, тази политическа крептокрация, която създаде ГЕРБ, това завладяване на държавата, или трябва да бъдат отстранени подобни фигури от управлението, или никой няма да тръгне напред. Как да бъдат отстранени? Много е трудно, вие вкарате изчегъртването много в употреба, е трудно, но то случи ли? Ние го вкарахме и ние ще го продължим. Много е трудно, когато господин Борисов и партията му са се разкрачили на входа и на изхода на държавата. 4 избора всъщност са провалени заради това, че никой не иска да управлява с ГЕРБ.
Много политолози и ваши колеги журналисти се опитват в момента да лансират тезата, че е време ГЕРБ да излезе от изолация и да стане част от управлението. Аз смятам, че това е напълно невъзможно. И докато това е невъзможно, ще се ходи на избори. Докато не се формира друго работещо мнозинство извън ГЕРБ, няма да има управление на държавата. Кой иска да управлява с Продължаваме промяната тогава? Продължаваме промяната може да управлява с всички извън ГЕРБ и ДПС. Даже ако трябва да меря токсичността на двете партии, ГЕРБ е много по-токсична от ДПС. Тоест не приемате, за трети мандат, ако ви върна отново, не приемате варианта, в който отива в Демократична България. Те предлагат правителство на мълцинството отново с Продължаваме промяната, но получават подкрепата на ГЕРБ по политики. А вие ме питате за моето мнение. Да. Аз такъв вариант не приемам, защото считам, че е невъзможен. А и вчера госпожа Дислава Танасова от Русия слушах. Тя каза, ние няма да подкрепим мандат на Демократична България, ако в него има лица на Продължаваме промяната. Еми, вие виждате, условията започват да се поставят преди да сме седнали да говорим за политики. А вие ще подкрепите ли Демократична България мандатоносител, ваш партньор, ако е с ГЕРБ? Има огромна вероятност, ако Демократична България получи мандата, което не е толкова вероятно да се случи, колкото го представят някои хора, и предложат един пакет от наистина политики, които ние сме запознати с тях, защото сме в постоянен контакт с тях, да се събере групата и да видим дали можем да подкрепяме подобен тип политики и такова правителство. Аз лично не бих подкрепил. Това е моето мнение. С ГЕРБ в обща подкрепа към трети субект не бих влезнал и това е моята позиция дълготрайна и заради това имам възможност да хода спокойно по улиците, защото не мога да се гъна. А ако някой друг може, разбирам. Защо Демократична България, казвате, малко вероятно да получи третия мандат, въпреки всички разговори напоследък? Президента ги нарича военолюбци до преди един месец. Сега се усмихва и ги кани за разговори, Продължаваме промяната за мандата. Аз това, този тип лицемерие не го намирам за нормално. Ако президента за това, че е в симбиоза с ГЕРБ последните 4 месеца, мисли, че може да вкара в такава игра и Продължаваме промяната и Демократични, всички да се прегърнем, това означава да нарушим националния интерес. Каква е симбиозата между президента и ГЕРБ? Абсолютна, пълна. Къде? Във всички сектори на държавата. Пример. Енергетика, икономика, бюджет, спорт. Навсякъде хората на ГЕРБ в момента са си възстановени, оперират по стария начин. Така че те нямат въобще проблем да не управляват. Впрочем, това не е ли по-големия въпрос? Виждаме често едни и същи хора в различни правителства, служебни, редовни, няма значение. Това политическо номадство не е ли големия въпрос? Ами те ги наричат експерти, ако сте забелязали, хората, които колегите от ГЕРБ предложиха за експертно правителство, всъщност всичките са от ГЕРБ. Всъщност, когато бягаш от политическото лице на едно правителство, ти какво постигаш? Обезличаваш една група от хора, които са изразходени в момента и не знам какво ги заблуждаваш, но истината е, че в България правителството има единствено и само когато има политическо лице, трябва да има фигури, които са политически отговорни, за да им се търси после отговорност. Каква отговорност да търсим на министъра на спорта в кабинета на ГЕРБ, който тренира боксьорката, олимпийската шампионка? Да, но академик Денков каза, ние сме обвързани с президентството по един или друг начин, не малко хора. Академик Денков, Кирил Петков, Асен Василев, те имат история, защото са били част от служебни кабинети. Те познават начина на функциониране на президентството. За съжаление, аз им го казах и на тях, президентството вече не функционира от когато дигна и умрука президента и този президент са две различни лица. Но да не говорим за президента, дошли сме. Да, то така или иначе тръгна разговора, но той върви в тази посока и взаимни нападки, обвиненията и песни влязоха в употреба и се чудим докъде ще стигне цялата тази риторика. Казусът с песента, която публикуваха, видях, че това имате предвид. Сетихте се, да. Да. Мислех си вчера и се сещам едно предаване на Кевор Кеворкян от 2002 година, в което той беше поканил Слави Трифонов. И накрая на предаването му подари цървул на Слави Трифонов. Аз не знам дали Слави Трифонов си е направил изводите какво означаваше този подарък на господин Кеворкян към него, но в книгата, там имаше книга, в която си пишеха пожелания, после той взимства тази книга в своето предаване. Господин Трифонов написа «Кево, запетайка, искам да остарявам като катедрала». Е, от предателството спрямо българския народ миналото лято и от такива песни, които в момента публикуват, със сигурност не остарява като катедрала, като подаръка на господин Кеворкян към него. И това ми е отговора, който ви давам за Слави Трифонов. Той вчера пък отговори във Фейсбук с една компилация от политическа сатира под формата на песни назад в годините, доказвайки, че това не е първи такъв случай и че тази реакция в момента би била
така разбирам, ако имаше подобна, може би, на други песни, спрямо други жени, спрямо други политически фигури, не мислите ли? А само от неговото творчество ли бяха тези извадки или от различно? Доколкото чух и видях, да. От неговото? Да. Еми, политическата простащина е характерна за тази част от спектъра и заради това ги няма. Няма такава държава, се превърна в химна протестите дори. Наистина няма такава държава. И продължавам да се убеждавам в това нещо. И ако ние заедно не се обединим и да търсим наистина промяната, няма как да се случи. Към избори няма мнозинство, което да търси промяната. Няма мнозинство. Към избори ли се върви тогава наистина? И сега въпросът е не ние, политиците, цитирам, не ние да сме виновни за това, че отново отиваме на избори. Това ли е голямата игра? Хората много трудно разбират защо не се получава. Но аз дълбоко вярвам, че много малка част от хората искат продължаваме промяната да се обединява с ГЕРБ или ние да ставаме част от коалиция ДПС, ГЕРБ, БСП и някакви такива невзимно изключващи се понятия. По-скоро се върви към избори. Да, няма да става по-лесно на следващите избори, очертава се, но това трябва да говори на хората и на гласоподавателите, че активността им е наистина от голямо значение, особено с новия изборен кодекс. Призовавам ги да гласуват, ако има нови избори. А ако няма такива, под продължаваме промяната, ще направим всичко възможно да поставим на масата на разговори с евентуално третия мандат, който и да го получи, той без предпочитания сме. Наистина приоритетите важат и ние вече ги поставяхме и те не пожелаха да ги обсъждат дори колеги. Но господин Василев, наистина кратко, защото трябва да приключваме. Моля ви, обяснете, каква е тази промяна от избори, деня на изборите до сега? Вие се обявихте още в деня на изборите, в нощта на изборите за опозиция. След това казахте, дори няма да се опитаме да правим правителство във втори мандат. След това обаче се опитахте все пак да направите. Има ли две течения в продължаваме промяната с различно мнение? Има ли натиск или как да кажа, ултиматум страна, включително на Демократична България върху продължаваме промяната? Как се го обясняваме? Да, ултиматуми. Не вярвахме, че безпомощността на ГЕРБ с победата на изборите ще е толкова голяма и няма да успеят да обединят около себе си подкрепа. След като три дни не можахме да изберем председател на Народното събрание, започнахме, на нас да ни става ясно, че тези хора дори в естествените си партньори трудно намират подкрепа. И за да има национална стабилност, бяхме така принудени да работим активно и за търсене на вариант за предлагане. Ние имахме готовност да предложим кабинет, но няма готовност в останалите политически сили да подкрепят някаква политика. Ние така да изразходваме хора, както го правят от ГЕРБ, не сме решени да го правим. За това не видяхме лица в папката вчера. Да, нещо. Всичко това, което си говорим с вас, ме кара да сетя една мисъл на Полен Булепард, че глупостта в политиката не е недък. Явно доста политици изповядват тази теория, защото глупостта е воинстваща в момента в парламента. Тя и неопитността и младостта се използваше в предичен контекст в различното време. Благодаря ви много. Понякога те водят до глупост, но едно е умишлено, друго е поради други причини. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме сега с мнението на ГЕРБ. Продължаваме темата политика. Заявките, условията за подкрепа, третият мандат. При нас е професор Костадин Ангелов от ГЕРБ. Здравейте. Здравейте. Професор Ангелов, защо толкова много искате да управлявате заедно с Демократична България? Последните месеци усърдно търсите тяхната подкрепа. Търсите да ви придадат легитимация или каква е причината? Аз не мисля, че ние е първо добро утро. Не мисля, че имаме нужда от легитимация. Българските граждани ни поставиха на първо място като политическа партия. И в това Народно събрание се видя, че политиките, логиката, която ние предлагаме, получи най-голяма парламентарна подкрепа. И това се видя в предложението ни за министър-председател. Но защо именно Демократична България? Защо натам са насочени вашите усилия, призивите? Ние сме били винаги последователна партия, защото сме първо от едно европейско семейство. Това е семейство на Европейската народна партия. И второ, защото нашите приоритети, нашата ориентация, евроатлантическата е еднаква, бих казал. За аргумента за Европейската народна партия може би звучи удобно и като оправдание, но в крайна сметка каква легитимност тя дава на подобна коалиция? Например, представителите на НБ подкрепят предимно вас преди избори, не тези на Демократична България. Вижте, Европейската народна партия е партията, която постигна най-много успехи в Европа.
Това е ценностна система, която гарантира устойчивост на демокрацията, устойчивост на публичните финанси, предвидимост на хората, стабилност на българската държава. Това са ценностите, които ние изповядваме. Именно за това се стремим тези ценности да ги намерим у наши партньори и да ги утвърждаваме за в бъдеще. И към темата с хипотезата, че третия мандат отиде пред Демократична България, както предполагам и вие се надявате в момента. Христо Иванов обаче заяви, че така да се каже, разрешението на кризата е през разбирателство между вас и Продължаваме промяната като условия. Вижте, аз преди малко слушах господин Василев. Той даде пример с една мисъл на Наполеон. Мен ме кара да мисля, че Продължаваме промяната страдат от един, бих казал, Наполеонов комплекс. Те усещат колко са малки и много искат да станат големи като нас и да почнат да решават проблемите на хората, но се убедиха в тяхната невъзможност. Вие видяхте по време на тяхното управление колко много неща се случиха, които бяха в увреда на българските граждани. Най-голямата далавера, която ние разкрихме, за която не сме спирали да говорим, това беше надписването на горивата. Българските граждани са плащали повече от лев на литър дизелово гориво и бензин и надплатените средства за тяхното управление са 3 милиарда и половина. 3 милиарда и половина, което разпределено на броя на шофьорите означава, че всеки, който кара лека кола и е зареждал, е дал 1000 лева повече за този период на управление на промяната. Ето това не искаме да бъде ние. Имаше едно обещание, професор Ангелов, извинявайте, че ви прекъсвам. Преди изборите беше, че още на 3 октомври тази цена ще намали с лев, но тя не намаля. А с колко намаля? Плавно, през плавно. Последните месеци. И почти стига лев. Искам да ви кажа, че разбира се, когато ние управляваме, знаем как да намалим цената с лев. Това, което ви казах аз като сметки, е сравнено с цената от последния ден на управлението на ГЕРБ. Друга далавера, далаверата с Gemcorp. Много обяснения, много приказки. Най-големия проблем в този меморандум е наличието на арбитражна клауза. Ти даваш цялата енергетика на Ишлеме, заедно с Топлофикация София, която няма нищо общо с Министерство на енергетиката. Подписваш меморандум с частна фирма с съмнения за руски капитали, близки до Путин, даваш енергетиката на Ишлеме, заключваш меморандума в едно чекмедже в Министерство на енергетиката, Кирил Петков хвърля в едно чекмедже доклада на ДАНС, където се казват страшни неща. Страшни неща, ви казвам. Тези теми сме ги коментирали много, ще продължаваме да ги коментираме, но ако позволите да коментираме това, което в момента се случва около третия мандат. Да. Опитвате ли се да разделите Демократична България от Продължаваме промяната? Чухме и подобни твърдения. Във връзка с вашите призиви, тези на лидера ви Бойко Борисов към Христо Иванов и към Демократична България. Ние си говорим с колегите от Демократична България и виждаме, разбираме и коментираме срама, който те изпитват понякога в зала, когато подкрепят политиките, които предлага Продължаваме промяната. Въпрос на време е Демократична България да се отдели от Продължаваме промяната. То се вижда вече от всички. Защо смятате? Какво ви дава доводи? Защото това са две различни партии, които няма как да имат съвместно съществуване. Едната е с леви убеждения, другата е с десни убеждения. Но ако питаме тях, може би ги обединява антикорупционния модел, идеите за борба, за промени в съдебната система, дори може би някаква анти-ГЕРБ риторика. Благодаря ви за въпроса. Когато казахте антикорупционния модел, ние също предлагаме антикорупционно законодателство. Ние сме хората, които най-много сме се борили досега с корупцията и сме я доказвали и виновните за корупция сме ги наказвали. А не сме говорили само за корупцията, както правят Продължаваме промяната и Демократична България. По отношение на съдебната власт, заповядайте в сряда, утре в зала Изток, където ще има заседание на правната комисия. Незабавно нашият председател свика това заседание, където ще бъде гледан на НПК и закона за съдебната власт. То е сега, защото този законопроект беше внесен от Министерски съвет на 30 декември и разпределен в правна комисия на 3 януари. Действаме незабавно по отношение на съдебната реформа. Въпросът е,
че има фикции по отношение на съдебната реформа, без да имаме генерално очертана такава съдебна реформа. Искаме да променим нещо, без да знаем какво точно искаме да се случи накрая. Ето, Демократична България, можем да спекулираме, че ще предложат, ако не отстраняване на главния прокурор, то ограничава неговите правомощия тук. Срещате ли се с тях? Отстраняването на главния прокурор от Народното събрание е невъзможно. Бащите на Конституцията са решили какви са възможностите на едно обикновено Народно събрание и на едно Велико Народно събрание. Правомощията и на Великото, и на обикновеното не позволяват да бъде отстранен главния прокурор. Съдебната власт е независима и не е работа на политиците да се занимават с кадруване в независимата съдебна власт. Това е порочно само по себе си. Също толкова порочно, колкото искахме да правим антикорупционно законодателство и комисия, като сложим Бойко Рашков за председател на КПКОНПИ, един комунистически следовател да бъде директор на КОНПИ. Председател на КОНПИ. Това е абсурдно. Или пък Кирил Петков, както каза, да си сложим наши хора в прокуратурата. Ма това е политическо кадруване. Прокуратурата е независима. Главният прокурор се избира от Висшия съдебен съвет, който е независим орган на съдебната власт. Това означава, това е все едно да отидете в един турски ресторант и да си поръчате свинско месо. А това са несъвместими неща, да иска някой от политиците да се намесва в съдебната власт. По отношение на контрола върху главния прокурор, да, съгласни сме да има такъв контрол. Предлагали сме такъв контрол и сега в момента, ако стигнем до съгласие, отново ще подкрепим да има контрол върху главния прокурор. Тоест, отново да поговорим хипотезата, че Демократична България получава третия мандат. След толкова неща изговорени между вас, как ще дадете подкрепа? Как ще участвате заедно? Знаете в какво ви винява? Толи ръгъкичен модел, корупционен модел. Христо Иванов в седмицата след изборите каза, че не признавате грешките си. Няма ли да ви е съвестно да им дадете подкрепа? Сега, въпросът, който задавате, има две страни. Едната е тясно партийната страна, другата е държавата. Много пъти ГЕРБ сме загърбвали тясно партийните си интереси поради простата причина, че нашия лидер е държавник от много високо ниво, който знае как да носи отговорността и знае как да решава проблемите. Много пъти ние сме загърбвали нашите тясно партийни интереси. В момента България има нужда от редовно правителство. България в момента има нужда от решения на проблемите. Няма нужда от да разменяме тясно партийни тези и да се сблъскваме с партийно говорене, това, което направи господин Василев. Той говори предизборно. От самото начало на стартиране на това Народно събрание, Продължаваме промяната, искат избори. Те саботираха всички възможности за съставяне. Вие не искате ли също избори? Това е най-логичното нещо, но аз ви казвам, ние осъзнаваме какво се случва в България. Държавата ни е счупена. Няма държава в момента. Има липса на регулация почти във всеки сектор. Имаме управление на президента на един човек. Нещо, срещу което всички сме се борили, нали така? А току-що Радостин Василев от Продължаваме промяната каза, че има и симбиоза между вас и президента в редица сфери. Тогава, когато има държавническо мислене, тогава, когато има мислене за държавата, изглежда като симбиоза. Ние нямаме комуникация с президента. Нашата комуникация е институционална, публична пред медиите. Какво казва Радостин Василев? Ми е интересно чисто като лекар да следя какво говорят Кирил Петков, Асен Василев, Радостин Василев, Бойко Рашков. И като лекар стигам до едно заключение, че тези хора ще бъдат някой ден изучавани от медицинската наука. От психиатри, от клинични психолози. Тук имаме едни множество симптоми, които се проявяват в публичното пространство, които са обект на медицинската наука. Разберете, има неща, които са далеч от реалността. На английски се казва delusion, т.е. делюзия. Живеем в един измислен свят. Тези хора живеят в тях
техен свят, който не съществува. Не мога да споря с вас на тема медицинска оценка, но ще ви върна на рулетката на мандати, така наречена. Президентът ще има думата. Той може да не отиде в Демократична България. Ако бъде в Български възход, който е вариант от последните месеци, тогава бихте ли управлявали под една шапка с БСП и с ДПС? Тези партии, които изменихте изборния кодекс. С Българската социалистическа партия ние имаме решение на нашия върховен орган, който казва, че ние заедно не може да управляваме. Дори ако коалиционното споразумение, да кажем, с мандатоносителя и вие нямате пряко коалиционно взаимоотношение с БСП. Още в самото начало господин Борисов каза да седнем всички партии на една маса, да изработим една програма с приоритети и да предложим правителство, което е равно отдалечено от всички партии. Аз мисля, че това е най-работещия вариант в този парламент, ако разбира се искаме да има редовно правителство. По същество експертно или програмно, добре, ако БСП е изключена опция, готови ли сте вече за явна коалиция с ДПС? Вие пак не ме разбрахте. Аз ви казах да излъчим експертно правителство, такова, което да е равно отдалечено от всички партии. Аз не говоря за никаква коалиция. Говоря ви за решаване на проблемите на България и за изработването на национална програма с срокове и времеви хоризонти, които да решат проблемите на България, които да вземат активна посока по отношение, например, затварянето на въглишните централи. Нещо, което продължаваме промяната, са написали в плана за възстановяване. Ангажиментите, обаче, разбрахме, са били поети още от Бойко Борисов преди поражаване. Напротив, напротив, не сте го разбрали. А това са тезите на продължаваме промяната. Бойко Борисов никога не е поемал ангажименти за затварянето на мариците. Никога. Никога. 2020 година в Брюксел? 2020 година е казал, че до 2038 година трябва да бъде ограничено. Разбира се, че говорим за ограничаване на мощности. Ама едното е 38, другото е 25. Нали, имаме само едни 15 години разлика. Позволете в оставащото време, професор Ангелов, да поговорим за здравеопазване в ролята ви на бивш министър на здравеопазването. В момента усилено се коментира и от служебното министерство. Може ли да се прекрати или да се измени договор за доставки на ваксини, тъй като не използваме тези количества, които получаваме в момента? Не може да се промени договора за доставки на ваксини. Първо, от числата, които аз виждам, трябва да кажем една истина от самото начало. ГЕРБ, правителството на ГЕРБ, осигури достатъчно количество ваксини за българските граждани, щом сега бракуват по 2 милиона ваксини. Но не успява да усили интереса и да се ваксинират хората. Напротив, интересът по наше време беше най-висок. Интересът и кривата на ваксиниране спря на 12 май, когато дойде един министър антиваксър. Мога да ви го докажа с числа. Второто нещо. Договор България с фирми за доставка на ваксини няма. Европейската комисия договор и клаузите са конфиденциални на този договор. Тоест няма как да спрем да получаваме този обем ваксини, който е фиксиран в договора. Има как да спрем, ако Европейската комисия постигне договореност с фирмите, които произвеждат ваксини. България, българския парламент е упълномощил Европейската комисия да подписва договори от името на България и за сметка на България. Имате ли представа колко губим в момента и колко ще загубим от тези, които им изтича срока и трябва да бъдат унищожени рано или късно? Договорът е конфиденциален. Недостигът на лекарства е друга много важна тема. Имате ли своите предложения как да бъде решен? Всичко в системата СЕСПА ли се крие или има и други аспекти, които пропускаме? По отношение на лекарство снабдяването проблемите са много. Управлявал съм по време на криза, когато нямало лекарства. Първото нещо, което трябва да направи министъра на здравеопазването, е с заповед да забрани износа на лекарства от България, тези, които ги няма. Защо? Защото, например, полмикорта и антибиотиците, които липсват, не попадат в забранителния списък на СЕСПА. Тоест, тяхният износ трябва да бъде забранен. Никакви страхове от процедура наказателна към България от Европейската комисия. Министъра се е клел в Конституцията да се води от интересите на народа. Българските деца са много по-скъпи от толкова колкото ще плати България, ако и бъде наложена наказателна процедура. Това не трябва да спира никой министър. Следващото нещо, което трябва да направи, е промени в закона за лекарствените продукти в хуманната медицина. Тук имам много идеи. Готови сме с законопроект, който да внесем в Народното събрание. След като го внесем, може да направим дискусия.
преди първо четене с всички заинтересовани страни, но там нещата трябва да бъдат променени. Например, по отношение на СЕСПА. Всички говорим тук от месеци, че има проблем в тази формула. Това е пак заслуга на Продължаваме промяната. Промяната на формулата на СЕСПА. Този процент трябва да бъде променен. След това трябва да бъде изсветлено процеса на лекарствоснабдяване. Например, една аптека поръчва един медикамент от фирмата, която е доставчик, от склада на едро. Но нямаме официален документ, който да доказва, че склада на едро и отказва това лекарство. Влизате в една система, там не може да наберете това лекарство, защото го няма. Ако имаме реален отказ на това лекарство, то автоматично ще влезе в забранителния списък на СЕСПА. Има още много детайли по лекарствоснабдяването, които, пак ви казах, ние сме готови с такъв законопроект и той ще бъде внесен съвсем скоро в Народното събрание. Но тук, от самото начало, имаме заместник министър, който отговаря за лекарствата. Аз това, което не мога да си обясня, този заместник министър трябва да спи в Министерството на здравеопазването. Неговият прозорец трябва да свети денонощно заедно с експертите. Не може в България да нямаме лекарства и да обясняваме, че това е проблем на цяла Европа. Все едно вие отивате... Да, все едно вие отивате в аптеката, казват ми, спокойно няма полмикорт, и вие казвате, спокойно. И Франсуа във Франция, той няма полмикорт, аз съм спокоен. Трябва да приключваме, професор Ангелов, тъй като следващата тема касае медицинските хеликоптери. Защо не стигнаха толкова години в управлението на ГЕРБ, за да имаме въздушна медицинска помощ? Беше ли това някога приоритет? Моля ви много кратко, две изречения. Беше приоритет, бяхме обявили заповед за създаване на група. Сега щяхме да имаме първия хеликоптер със средства от програмата Регионално развитие. Искам да ви кажа, че по отношение... Нямаме, защото бяха отменени всичките неща, които бяхме направили и в работната група, а видяхте, че тогава, когато се бърза по отношение на хеликоптерите, това, което направи промяната, обществената поръчка беше прекратена. Това. Благодаря ви много, професор Костадин Ангелов от политическа партия ГЕРБ. Останете с нас, ще говорим за медицинската въздушна помощ. Да, продължаваме сега с тема, която Симеон засегна преди малко в интервюто си с професор Ангелов за медицинските хеликоптери. Все около един омагьосан кръг се въртим. Защо нямаме въздушна спешна помощ? Кога ще имаме и така нататък? Намери ли се действащия начин това да се случи, след като редица обществени поръчки така и не стигнаха до своя край? За това ще говорим в следващите минути с нашите гости. Георги Гвоздейков, изпълнителен директор на Държавния медицински въздухоплавателен оператор. Здравейте! Добро утро! Здравейте! И активиста за каузата ХЕМС, който също сме виждали в нашата студия, за което благодарим, че отново сте тук, Виктор Иванов. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. Здравейте. Да започнем с новината от вчера. Все пак 6 медицински хеликоптери ще има, но с пряко договаряне. За неспособност да направим добра обществена поръчка, за неспособност да употребим и използваме, да не използвам думата освояване на евросредства ли става въпрос и най-накрая ще се случи ли по този начин? Вижте, нека да не връщаме времето назад. Важното е, че има някакво развитие в този процес, което означава, че закона, между другото, допуска тази хипотеза директно договаряне, когато има подал документи и оферта само един изпълнител, така че в момента няма нищо критично, което да кажем да е на ръба на закона. Важното е, че се върви напред към това България най-накрая да се издобие с чисто нови медицински хеликоптери. Защо пряко договаряне обаче? Притискат ли някакви срокове? Да, има срокове, които са така доста критични. Това е най-вероятно най-късия срок е по програма Регионен растеж, която е стартирала доста назад във времето и която казва, че до края на 23-та година трябва да приключим с доставено въздухоплавателно средство, което означава, че трябва да се бърза и се използва всяка секунда буквално от времето. Цената, която е спомената, ако не се лъжа, над 135 милиона лева, това е добра цена ли?
Както знаете, това финансиране идва от плана за възстановяване и развитие. В самата цена за доставката има включени много услуги. Така че това са скъпи съоръжения, скъпа техника. Там е включено обучение, поддръжка, обучение на персонал технически. И с пълно екипировката, пълно оборудване. Да, хеликоптерите ще бъдат с пълно медицинско оборудване. Ще има инструменти, необходимите инструменти за по-нататъчно техническо обслужване. Доколкото знам, е включено обучението на част от пилотите, което е също не малко финансово перо. И част от техниците, които инженерите, които ще трябва да поддържат после техниката. Господин Иванов, как ви звучи всичко това? Стандартно, бих казал. Доста неща сме видели в България. Но до сега стандартното означава, че не се случва, така че... Да видим. Да видим сроковете наистина дали ще бъдат уважени, защото да не забравяме, че има световен проблем с веригите на доставки. Знаете, за прост автомобил се чака понякога повече от 12 месеца. Българската държава работи с италианската компания Леонардо, към която е пусната директната поръчка и в миналото. Има техни машини, които се използват от МВР отряда за охрана на нашите въздушни граници, пак с директна поръчка, впрочем. Губи се елемента на прозрачност, но в интерес на истината, заинтересованата страни, това, което ни обединява тук всички в тази зала, е, че всички сме заинтересовани страни. И хората вече губят търпение, склонни са дори да направят компромис с празнощността, за да се случи в крайна сметка тази услуга след над 10 години буксуване. Това е термина. А защо така се получава? Както казах господин Гвоздейков, в миналото може много да търсим причини, но факта е, че в момента сме в това ниво. Смятам, че като общество е честно да си кажем, може би, че толкова са ни способностите. Тук ще вметна този петък, миналия, всъщност от ЯСА, което е европейския регулатор по авиобезопасност, влизат в спешна проверка в нашия авиорегулатор ГВА, поради съмнение липса на административен капацитет. И за мен това е диагнозата, която пречи всъщност липса на административен капацитет. И тук включваме Министерство на здравеопазването, Министерство на транспорта, Министерство на вътрешните работи. Това е комплексен проект, който включва координацията между три министерства. И ми се струва, че когато тази държава 10 години се управлявала с СМС и с нареждания, хората, които имат административния потенциал или са го имали, когато им се възложи задача, която е по-сложна, която трябва да създадат визия, стратегия, да предложат промени в закона, просто нямат административния капацитет да се справят. Някой ме пречил по-скоро или? Има и тази хипотеза. Кой би пречил на такава кауза? Защо? Винаги опира до икономически кръгови, икономически интереси, защото в крайна сметка, окей, поръчката е тук, ще се случи, но напред в годините, нали, говорим за система, която ще работи, дай Боже, 30-40 години, тя ще има текущи разходи, текущо финансиране, да го приемем като икономическа дейност. Има значение дали ще го прави лицето Х или лицето Y. И в, знаете, в България тези икономически кръгове са в противовес. Господин Гвоздейков, за да се хванем за това, което и преди малко господин Иванов каза, всъщност на годишна база колко ще струва поддържането на една спешна помощ по въздуха? Защото ние говорим за хеликоптери, но хайде, хеликоптерите ще дойдат. Но това не е всичко, не свършва. Всичко само с закупуването на тези хеликоптери. Това е хубав въпрос, защото това, което наблюдавам в момента, е точно това, че се мисли от един метър напред. Смисъл, няма ясен хоризонт. Как няма ясна визия, как този проект ще бъде развиван във времето и как по какъв начин ще става неговата финансова издръжка, защото тя не е никак малка. Колко? Крайна сметка, знаем, че авиацията е доста скъпа индустрия. Тази техника, за да я поддържаш в летателна годност и да спазваш всички изисквания съгласно технически програми и указанията на производителя на Европейската агенция за авиационна безопасност, са изискване малък финансов ресурс. Колкото повече остарява техниката, толкова обслужването струва по-скъпо на този, който я поддържа. Затова, когато правим такъв стратегически проект, е редно от самото начало да си помисли как той ще бъде разпределен във времето и кой ще носи отговорността за финансиране и по какъв начин се случва то. Сега много е трудно да се каже конкретно колко ще струва поддръжката на определен
хеликоптер. От колко ще се стартира първата година? Някакви дори ориентировъчни разчети. Предполагам това, което... Те няма как да са изготвени, защото още не са произведени самите хеликоптери. Не знаем на каква база стъпват тяхните програми за техническо обслужване и през какви периоди и какви компоненти трябва да бъдат замедени да се поддържа постоянна летателна годност, но това е скъпо. Ако, примерно, хипотетично, когато започне да работи тази система, са необходими, да речем, за издръжката като цяло на година 20 милиона, представете си, това ще се покачва във всяка година напред във времето, тъй като техниката остарява и финансовия ресурс, който ще бъде необходим, ще бъде увеличен всяка година. Може би да вземем като референция други страни, които имат тази услуга. Ние сме в близък контакт с тях, с РЕГА в Швейцария, да не изборявам всичките структури в Европа, които извършват тази дейност. Те са подали финансови отчети към заинтересовани страни. Естествено, друга е конюнктурата, но средно може да се каже, че един летателен час за такъв тип превозно средство, което включва и поддръжката и заплатите, излиза 4500 евро. Тоест, около 9000 лева, да кажем, един летателен час, което означава, че една успешна мисия, която води до успешен край и спасива човешки живот, някаква груба сметка може да кажем 20 000 лева. И това нещо съвсем спокойно може да се финансира, може да се финансира само, може да се финансира чрез... Как? Защото тук се говорим за държавни средства, разпределение на бюджети през Министерство най-вероятно и така нататък, но има ли друг начин? Тъй като говорим за РЕГА Швейцария, аз така назад във времето съм си правил труда да изследвам всички оператори в Европа, на какъв принцип работят и на какъв принцип се финансират. 98% от държавите в Европа, самата държава е излязла от тези проекти и са оставени изцяло на гъвкавост и финансиране от обществото. Сега ние сме светлини години назад към това да стигнем нивата на европейските общества, но по принцип РЕГА работи като... Извините, какво е обществото? През данъци или през... Сега ще ви обясня. За страховки. РЕГА, швейцарската ХЕМС компания, работи на принципа на сдружение с нестопанска цел. Тя има около 3 милиона и половина членове, доброволни, които заплащат годишен членски внос. Това са физически и юридически лица. Представете си, ако тези 3 милиона и половина членове заплащат по 50 швейцарски франка на година, какъв приход генерира РЕГА. На 5 декември миналата година прочетах през бюлетина на РЕГА, с който излязаха така с доста интересна новина, че инвестират в 21 броя чисто нови хеликоптери, най-новата модификация на Eurocopter, което е най-новото поколение. Тоест, може ли, господин Иванов, така през застраховки или подобни примери, може ли се случват нещата? Може, може. Чужденци, преминаващи България, знаете, има поток на хора, които се прибират към Турция и обратно. Може да се наложи такса 2 лева на преминаващ автомобил. Може да се увеличи гражданска отговорност. Вярвам, нашите сънародници няма да имат против да платят 50 или 2 повече на година, знайки, че имат такъв тип помощ. Може ли държавата да участва? Има си бюджет за спешната помощ, който да, не е достатъчен, но част от него може да се удали, може да се увеличи. Бюджета на държавата е 55 милиарда лева годишно, грубо. И мен, често казвам, малко неудобно да говорим тук за милион два, когато става дума за... Държавно отношение не са много пари, така е. Но трябва да умерят, да бъдат механизмите да има добри примери, да се финансира, които позволяват тази система да се самоиздържа, буквално. И преди съм казал мисъл в това студио, малко цинично звучи, но сме на този етап. Държавата има интерес аз да си плащам данъците. Има интерес аз да съм жив, да работя и да вкарвам пари в държавния бюджет, ако някъде си заминам, просто губи един данъкоплатец, колкото и така грубо да звучи. Финансите са важна част от уравнението, но може би да поговорим и за това, което имаме като инфраструктура. Могат ли да се... Кои болници имат площадки за кацане и за излитане? Има ли достатъчно, ако дядена болница няма, може ли в близо да се използва? Как стои в това отношение? И то само за големите градове ли говорим? Да, къде ще бъде базата на тези хеликоптери? Очакваме 6-1 до края на годината, но... Като цяло идеята на 6-те нови хеликоптери, които трябва да бъдат закупени, към тях да бъдат прибавени поне още 2 използвани хеликоптера, тъй като от 6 хеликоптера винаги един в най-добрия случай ще бъде извън строя поради техническо обслужване, което означава, че той трябва да има заместител. Или ние моментално трябва да добавим към тези 6 поне още 2,
за да можем да обезпечим територията на България в нивата, които са допустими от към време за достигане на определеното произшествие. Кое е допустимото време? Извинявайте. Стандартите в Европа са около 25 минути максимум хеликоптера да бъде на мястото на произшествието. Това означава всеки голям областен град? Или? България ще бъде разделена на три зони от южната част на Стара планина и три зони от северната част на Стара планина. Като идеята е всяка зона да покрива периметър, който може да бъдат, в смисъл да бъдат покрити този времеви диапазон, за да бъде на време хеликоптер на происшествието, което означава, че може би базата ще бъде около Пловдив, следващата база ще бъде около, може би, Ямбол, Сливен, да може да покрива Черно море, региона до Стара Загора. Северна България също по този начин ще бъдат разделени между Варна, Шумен, Горна Оряховица, Плевен, Долна Митрополия, горе-долу. Това са позициите, но от към инфраструктура за болници нещата са, как да кажа, много зле. Може би да вметна, че частна компания построи и лицензира със собствени средства три такива площадки на територията на София. Ако частна компания може да го направи, не виждам никаква пречка. Да, но тя не била вързана дори към системата 112. Това е друг голям проблем и може би да поговорим все пак какво трябва да се случи преди дори да дойдат тези хеликоптери, защото в нормативно отношение много закони трябва да се допълнят. Да бъдат въздушните системи, тези за въздухоплаване. Да, и също така не ми прави впечатление някой да говори за това. Ние утре с доктор Александър Симичев, с него сме в работна група, организираме среща, в която да начертаем кои закони могат да се променят преди тези хеликоптери да дойдат, за да се вкарат в Народното събрание и да в чисто в нормативен порядък. Това е по-сложната материя. Обяснете всъщност ни какво трябва да стане с системата 112, с обучаването на персонал, защото тук не говорим само за летците, са много важни пилоти, но говорим дори за медицински персонал, който да мине някакво допълнително обучение. Нали? Така, не грешим. Може ли това стане до края на годината? Може. Ако има желание, воля, ако се стегнем всички като общество и наистина хората, които работят в тези три министерства, които споменах, ако си кажат, дайте да го направим най-накрая, нали? Нещо не липсва, може би знание, капацитет. Ако се положи една идея на допълнително усилие, съм сигурен, че може. Но през тази хипотетична ситуация, тя не е хипотетична катастрофа на Микре, там си е война. Първият човек, който отива там, представител на държавата, обикновено е полицай, пътен полицай, МВР. Той трябва да знае, да може да направи елементарен триаж, да знае дали да вика линейка или да вика хеликоптер. Съответно, през 112 да може да се подаде сигнал, този хеликоптер да има възможността да излети в рамките на 2 минути без да има административни пречки, които в момента ги има, и да може да стигне до мястото в гарантирания от закона 1 час. Защото това е включено в закона на здравеопазването, че всеки български гражданин има право на спешна помощ в рамките на час. Златния час. Съответно, в диспетчерския център хората в 112 трябва да бъдат обучени как се реагира в такива ситуации. Нали, има си процес, който трябва да се разпише, да се изтренира, да се направят и сухи тренировки, за да може това нещо да работи. Но не е ядрена физика, в смисъл случва се в по-назад на държава. Ще има ли хора, които обаче да работят, господин Гвоздейков? И какво заплащане ще им се предложи на тези хора? Крайна сметка, за това регулациите в авиацията категоризират този вид дейност към търговски въздушен транспорт и всичко води до там, че всеки един, който работи в тази част на авиацията, притежава съответния лиценз. Той е свободен да работи на европейския пазар, което означава, че ние не трябва да се различаваме толкова много от условията за труд и за плащане в Европа и тук, тъй като няма как да осигурим експерти, кадри, които да им предложим добри условия да работят в тази система. Така че това е най-важното, върху което трябва да си помисли, и за това моделите, пак казвам, моделите в Европа работят по този начин и ние трябва да се придържаме към добрите практики там, а не да осложняваме нещата тук в България с разни административни процедури и да си мислим, че сме решили проблема на момента. Проблемите ще дойдат след това, когато започне да работи системата, когато трябва да бъде осигуряван вече голям капацитет от персонал. Но имаме държавна компания, държавно дружество, което да го управлява това? Това е правилният вариант. Това трябва да се работи върху това, за да може да има гъвкавост, за да може постепенно в бъдеще. Тоест, вие с министерствата?
търговското дружество като авиационен оператор, съгласно Закона за гражданското въздухоплаване, съгласно регламента, трябва да работи в диалог с всички институции, дори с европейските такива, да, за да може тази система да бъде изградена до край. Благодаря ви много, но ние си мисли колко животи могат да бъдат спасени с тези хеликоптери. Ще се оправдаят тези суми, за които говорихме. Наистина са малки на фона на държавните финанси. Благодаря за разговора. Вие гласувайте в анкетата ни, защото предстои разговор, който е по тази тема. Сега следват новините. Дойде време и за разговора на темата, която е акцент и на нашата анкета днес. Питаме ви дали подкрепяте легализацията на преработката на индустриалния коноп у нас. Да видим и резултатите към момента. Виждаме сравнително висока така разбирателство върху материята на нашите зрители. 72% подкрепят преработването на индустриалния коноп. За какво служи всъщност той? Какво ще помогне и на кого, ако се стигна до такива промени? Два внесни законопроекта има. Проекти за такива на Демократична България, на Продължаваме промяната. Темата ще коментираме с Калина Христова, която е основател на стартъп Конопи, който работи в сферата и се бори за легализирането на въпросната преработка. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Да започнем от най-важното. За какво всъщност и за какви индустрии служат влакната на индустриалния коноп и защо са предпочитани от някои компании? Да започнем с това, че не само влакната служат за различни индустрии, а цялото растение е потребно. От корените до семената. Специално на вашия въпрос за влакната, тъй като те са най-голямата част, те са използвани още преди хиляди години за направата на дрехи, текстил, въжета, тъй като са изключително здрави. Всъщност това се води едно от най-здравите природни влакна в целия свят. В момента, освен влакната, самата сърцевина, която е на растението с вътрешната част, се използва за направата на строителни материали, като тухли, изолация и други различни. От гледна точка на другите части на самото растение, които също са забранени да се преработват в момента, листата на растението, предполагам зрителите знаят, че преди няколко години настъпи бум на фармацевтичните продукти, които използват козметика, масла, които се използват също с маслото от индустриален коноп и много-много различни видове приложения. Например, моето приложение на стартъп е да се занимава с преработката на стъблата в хартия и различни опаковки. Да, но знаете, че има резерви. Ние от самото начало на предаването ние уточняваме всъщност за какво става въпрос, защото не за първи път се повдига темата и в Народното събрание и само да припомня, че идеята не е нова и главният прокурор Иван Гешев също не беше съгласен с предложението на управляващите миналата година в редовния кабинет за легализиране на конопа, защото според него липсва ясно разграничаване между индустриалния коноп и марихуаната. Хайде сега ние да направим това разграничение и да успокоим и да обясним. Добре. Мога да дам един много елементарен пример. Както домата и картофа са от едно и също семейство, така и конопа и в случая индийския коноп са от едно и също семейство на канабисовите растения. Има изключително голяма разлика в двете растения от гледна точка на две активни съставки. В индустриалния коноп активната съставка се казва канабидиол. Тя не е психотропна, не влияе на психиката на хората, докато в индийския... Не може да се употребява. Не може да се... Нищо няма да стане. То няма наличие. Но в индустриалния коноп тази е психотропна съставка. Канабидиола, която е в индустриалния коноп, е в много голяма концентрация. Този канабидиол се използва в медицината, фармацията и много други различни приложения, козметика. В индийския коноп има голямо наличие на друга психоактивна съставка, която е тетрахидроканабинол. Тя всъщност е тази, която е психотропната и се използва в наркотичните...
Тогава защо от двата законопроекта, които те първа ще се разглежда, защото има такива, да, има и разлика в процентите на какво, на кое съдържание, за което, да, говорите? Едното е за 0,2 или 3, другото е до 1%. Защо има такава разлика? И какъв е стандарта? Какво се прилага в чужбина? Кой процент се взима, за да може това да се класифицира като индустриален коноп? Това е много добър въпрос. Аз честно казвам, четейки двата проекта закона, бях доста изненадана, че в закона на Продължаваме промяната има лимит до 1% на активната съставка тетрахидроканабинол. Това е THC. Това е активната съставка на индийския коноп. По принцип 1% не е абсолютно от никакво значение, тъй като в индийския коноп съдържанието и концентрацията на тетрахидроканабинол е между 20 и 40. Ама нали тук не говорим за легализация на индийския коноп? Точно така, не. Двете растения пак защо? Казвам... А тогава защо сега се прокарва? Сега ще обясня. Защото в... извинете, да, но обърках понятията. 1% е лимита на канабидиол, на тази индустрия. Точно така, да. Значи, сега ще обясня защо има разлика в тези проценти. По принцип, в Европейския съюз стандарта е между 0,2 и 0,3%. Когато се отглежда растение, което е предназначено за преработката му последваща в масла и в различни в сферата на медицината, да кажем, по принцип тази активна съставка, която е по-висока, дава по-голям добив. Тоест има сортове индустриален коноп, които са с по-високо съдържание на THC и всъщност те дават по-висок добив на реколта, нали, на самото масло или в каквото ще се преработва. Стандарта, както казвам, е между 0,2 и 0,3 в Европа, но има вече държави като, ако не се бъркам, Италия или Чехия, които са ввели по-висок праг. Тук интересното според мен е, и което трябва наистина нагледно да се види в Народно събрание, е да не навреди по никакъв начин на финансирането по общата селскостопанска рамка, тъй като наистина стандарта, който е зададен там, е до 0,2 или 0,3%. Тоест, ако се използва по-високата стойност, потенциално средни и малки фермери няма да могат да се възползват от европейско финансиране, така ли? Да, ако се отглежда сорт индустриален коноп, който надвишава 0,2%, не може да се възползват от субсидии. Но това предполагам, всеки фермер ще си прецени дали иска да си отглежда сорт, който е предназначен за масло, да кажем, и има по-висока концентрация на тази активна съставка и няма да получи субсидиране. Или земеделски фермер като мен, например, който използва сорт коноп, който е с ниско съдържание на тази съставка и може да си вземе финансиране. Може би е любопитно да коментираме защо сме толкова закъснели в това отношение. Знаем, съседни на нас държави отдавна са разрешили. Турция е сериозен играч в сферата. Доколкото разбираме, някои фермери у нас преработват дори в Северна Македония. Те вече са приели законодателство. Имало ли е нещо, което да е пречило, да е възпирало, да кажем, дадено лоби, което няма изгода, или големи производители, които могат да си позволят да изнасят своята продукция за преработване в чужбина, за разлика от малките и средните такива? И колко губим от това годишно? Ние сме загубили вече достатъчно, тъй като в световен мащаб пазара на индустриален коноп имаше един бум, който беше преди около 2-3 години. В момента пазара за индустриален коноп във всеки аспект на продуктите, в които се използва, е към своя естественото си затишие. Има голям пазар, но за съжаление сме доста закъсняли с поне 7-8 години, както всички европейски държави си приеха закон за преработката му през 2017 или 2018 година. Има много сериозни играчи в Европа, не само Турция, една съседна Румъния, една съседна Гърция. Като ние, освен че изоставяме с няколко години, има вече европейски държави, които са си легализирали и употребата на медицински коноп, което е, нали, в съвсем друго поприще, но пак би отприщило една доста голяма бизнес ниша. От гледна точка на защо не се е приел този закон преди, когато му беше времето, не мога да коментирам, защото не знам дали това е въпрос на невежество, защото все още много хора не могат да направят разликата между индустриален коноп и индийски, включително и някои от управляващите преди няколко години. Сега се зададе на дневен ред, сега се разглежда активно този проект закон, така че предполагам по-добре късно, отколкото никога. Казвате, може да е липса на иновативна и модерна мисъл, да не търсим подволата ли в лобите и в натиск. Не. Крайна сметка, колко смятате, че от индустрията в България, фермерите ще се занимават с подобно нещо, ако се легализира? Ще преминат от една в друга индустрия, така да кажа. Тези, които не се занимават, да, също с коноп. Да. Ами би отключила една наистина голяма ниша. Инвестициите какви са?
Това е трудно да се каже. Четох на господин Панев изказване, че би отпрещил инвестиции за хиляди милиони. Силно се съмнявам, може би през 2017 щеше да бъде така. Това дава един... отключва правото на много фермери наистина да си се занимават активно с индустриален коноп, независимо в каква сфера биха го приложили. Не само за масло и за фармацевтични продукти. Лесно ли се отглежда? Да, има митове, че дори не трябва да се полива, не трябва особени грижи. Толкова ли е привлекателно наистина? Ами привлекателно е, да. Например, аз миналата година отглеждах за първи път, чисто експериментално. Не сте нарушавали закона, така, нали? Не, разбира се. Аз подлежих на доста проверки. В закона той в момента е позволено да се отглежда индустриален коноп. Не да се преработва. Но не да се преработва, да. Така че включително моя индустриален коноп в момента стои в склад от година и половина и просто хваща муха. Ето... А защо не може да го изнесете в чужбина за преработка? Защото целта на старата, с който започнах да се занимавам, няма преработвателна станция в чужбина. Тоест, ние трябваше да си изградим преработвателна станция в България за тази цел, но всъщност аз след много лутане по институции и търсене дали всъщност е позволено да се прави това, което аз искам да правя, което е третиране на влакната, тъй като има нещо, което е парадоксално от сегашния закон. Има един закон на Министерство на земеделието, което казва, че индустриалният коноп може да се преработва за влакна, фураж и семена и... парадоксалният закон, който е закона за наркотичните вещества и прекурсорите, който казва, че нищо не може да се преработва. Така че двата закона взаимно се изключват и всъщност нищо не може да се прави. Привлекателен е за отглеждане, да. Миналата година, както казах, експериментирах и отгледах за първи път. Не съм го поливала даже, не съм слагала пестициди, хербициди и всъщност не си на културата така избоя. Благодаря ви много, Карина Христова Трехет, за преработката на индустриален коноп. У нас използваме това и като едно бизнес-инвестиционно предложение за 100%. Будни, Стефана и Мария, откриват се нови ниши. Постоянно знаете, светът е иновативен. Добро утро. Иначе какво имате в предаването? Той света ги открити преди 15 години и ние сега се сещаме, но нищо да е по-добре да закъснеем, отколкото пък никога да не го направим. Ние при нас, разбира се, ще поемем сега предизвикателството и ще разкажем на нашите зрители за духът на Шехерезада. Това е разказа за таланта на арабски преселници, които живеят у нас. Ще покажем и сватбените тенденции за 2023 година. Винаги много обичам тези теми, защото виждате каква е реакцията. Ще поговорим, разбира се, за власт, любов, епични битки, сериалът на БНТ, войната на буквите, дни преди телевизионната премиера. Академия по неформално лидерство развива бъдеще предприемачи, за това ще си говорим същото. Ще покажем и мотавчията Христо Маринов, живото човешко съкровище. И кои са хората, които променят България? Разбира се, музика. Къде без нея, Ксандър Енви, новият R&B дует с дебютен сингъл. Тук при нас. С търпение очакваме слабените тенденции. Да, нали? За който ще се жени е важно да види важно и да може да се запознае. Ама и самоотношенците ще видим, не само за булките, нали? Виж какви дебати предизвиква тази истински тема. Спираме до тук. Добре, оставете 100% будни, уважаеми зрители. Интересни теми за всеки го по нещо, както се казва. Ние ви очакваме отново утре в 5.55. Първи сме. Довиждане.